Отново първи в ефира ви казваме добро утро, денят започва. Дано да е с добро настроение и с усмивка. Ние поне започваме нашия си така и ви пожелаваме един успешен ден. Ще ви информираме всичко важно за това, което се случва по света и у нас. Разбира се, с акцентите на важните теми, политически и не само, ще коментираме в нашето студио. От сега да ви призова, ако имате някакви въпроси, свързани с коронавируса, тук ще бъде доцент Ангел Кунчев. Той ще отговаря на вашите въпроси, а след малко, заедно с Румен Йовчев, ще коментираме и последните данни, свързани с разпространението на заразата в нашата страна. Иво Бързаков следи всичко важно в спорта, а с Владимир Ковачев ще разберем какво ще бъде времето днес. Добро утро, момчета! Здравейте! Да започнем с новините, Румене. За съжаление, обаче аз нямам добра новина, с която да започна. Трагичен инцидент от тази нощ. Мъж беше блъснат от пътнически влак в Русе. Неправомерно пресичане. След малко ще научим повече подробности за този трагичен инцидент. Иначе 276 са положителните проби за изминалото денонощие. Това сочат данните на един информационен портал. От света интерес представлява дебата, който приключи буквално преди минути. В Кливланд, Байдън срещу Доналд Тръмп. Подробностите след малко в новините. А какво ще коментираме в спорта, Иво? Логично е да обърнем внимание на Григор Димитров, неговата победа над Грегоа Барер във вчерашния ден. Днес Цветана Пиронкова се изправя срещу Серина Уилямс в един ремейк, така да го накажем, да го кажем, на онзи матч от US Open. Иначе това, което струва ми се интересно за зрителите и което ме питат поне доста мои приятели, ще има ли социални мрежи днес, има ли изпратени линкове от наши зрители. Ти си подготвил много, много интересни, а пък нашите зрители, които наистина са ни пратили немалко сигнали, ще покажа малко по-късно. Нашите репортери вече проверяват тези сигнали, но за какво става дума след малко? Има и продължение на един сюжет вчера с козичките в Пловдив, Румене. Ще го видиш след малко. Кончета? Ще видите, изненада. Влади, малко хладна утрин тази сутрин. Какво ни очаква през деня? Така, още от същото. Деня се познава по утрото. Очаква ни освен това и много силен вятър. Има предупреждение в много голяма част от страната за пориви до 90 км в час. Също така ще има и превалявания, къде точно ще разберем в прогнозата след малко. Влади, южен ли ще е вятър? Не, северо-западен. Захлаждане, не слушаш внимателно. Габриела Гаврилова е редактора на предаването ни днес. Така започваме. Останете с нас. Денят започва в сряда. Достатъчни ли са мерките срещу коронавируса? Какво да очакваме през новия сезон и ще се справят ли здравните органи? Главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Разцепление в БСП. Как ще се отрази напускането на шестима депутати от парламентарната група на партията? Изборни правила и промени. Ще има ли машинно гласуване и каква е готовността за провеждането им? Говорителят на ЦИК Александър Андреев. Промените в шофьорските курсове. Как ще работят автошколите и какво ще съдържа електронното досие на кандидата? Нестандартна находка обиколи социалните мрежи. Част от двора на детска ясла в София е покрита с емблематичните жълти павета. Как са попаднали там? Сега ще продължим с обзорите на темите по света и у нас. Разбрахте преди малко от новините, които ви каза Румен. Трус в БСП. В знак на несъгласие с политиката на Корнелия Нинова, шестима депутати напуснаха парламентарната група, петима от тях и партията. Това обявиха самите те в парламента. Напускащите ще завършат мандата си като независими народни представители. А повече за мотивите им, малко по-късно тук в нашето студио, ще бъде един от отцепниците, Николай Иванов. Но вижте обобщението от вчера. От парламентарната група на левицата си тръгват Лало Кирилов, Димитър Стоянов, Георги Андреев, Николай Иванов, Красимир Янков и Валери Жаблянов. Янков и Жаблянов са бивши кандидати за лидерския пост, които след пряк вот на партийните членове загубиха битката с Нинова. И шестимата смятат, че са били проведени едни компрометирани избори за партиен лидер. Освен това, по думите им, партията на Нинова се движи в обратната посока, неразпознаваема за истинските социалисти и под нейно ръководство БСП е намалена с 30%. След съботно-неделното заседание на 50-тия юбилеен конгрес, БСП доби един завършен вид, моделиран от Нинова през последните 4 години. Тя и обкръжението и наричат това като реформиране и модернизация на партията. По наше определение,
Това е пълно подчиняване на БСП на едноличното управление. Според напусналите БСП, след тях ще останат неполучения отчет за финансовото състояние на БСП и многобройните жалби за нарушения при избора на председател. Трите поредни изборни загуби и апотеоза в деня на конгрес и началото на втория и мандат, в който на проведените частични избори в 19 общини, БСП разгромно загуби срещу ГЕРБ, са обективна оценка за доверието на обществото към БСП. От шестимата единствено Валери Жаблянов не напуска БСП и остава член на партията. Оставам член на партията, защото считам, че именно ръководството на сегашната парламентарна група напусна програмните позиции на Българската социалистическа партия. Сегашното ръководство на парламентарната група и председателя на парламентарната група приеха поредица от решения, без да се консултират с народните представители от БСП, действаха еднолично, като по този начин превърнаха десетки народни представители на партията в заложници на една непоследователна, но системно одесняваща политика. От парламентарната група на БСП обявиха, че ще коментират оттеглянето на шестимата депутати утре в 10 часа в Народното събрание. Президентът Румен Радев не е свалил политическата си подкрепа от лидера на БСП Корнелия Нинова. Това коментира държавния глава в отговор на въпрос за раздялата с началника на кабинета му Калоян Методиев. В телевизионно интервю Методиев разкри, че поводът за отстраняването му е негово присъствие на тържество с лидера на БСП. Раздялата между президента и началника на кабинета му стана повод за коментари на отношенията между държавния глава и лидера на БСП. Румен Радев не потвърди, но и не отрече причина за разрива с Калоян Методиев да е присъствието му на тържество на Корнелия Нинова. Но коментира лаконично дали симпатизира на вътрешната партийна опозиция. Вижте, не се меся в делата на никоя партия. Многократно съм го заявявал, но и не допускам никой да се меси в моите дела. Вие имате ли проблем с лидера на БСП, която ви подкрепи за президент? Никога не съм снемал своята подкрепа от госпожа Нинова и продължавам да я подкрепям в нейните усилия да превърне БСП в силна опозиция. Защото, неведнъж съм го казвал, без силна, обединена и конструктивна опозиция всяка демокрация залинява. Радев не каза има ли към този момент критики към политиката на Нинова и БСП. Аз отдавна съм заявил, че моите критики са към тези, които управляват. И когато управляват неефективно, когато не управляват и разпиляват ресурсите не в интерес на народа, винаги ще критикувам. Когато БСП вземе властта, разбира се, аз ще критикувам там, където виждам, че нещата не се вършат както трябва. Президентът отново коментира ветото си върху изборното законодателство. Той обясни, че мотивите са аргументирани и подробни. Защо внасяте вето след вето при положение, че този парламент отхвърля вашите вета върху законопроекта? Това показва липсата на диалог, но не от моя страна. Тук липсата на диалог е от парламента. Президентът се срещна днес с учени в БАН. Подчерта, че България се нуждае от сериозни инвестиции и постоянно развитие на научния капацитет и кризата с COVID-19 го е доказала. Движението за права и свободи призова за диалог с намиране изхода от политическата криза, докато не е станало твърде късно. Лидера на партията изрази задоволство, че са спечелили на първи тур в 7 от общо 24 места на провелите се преди 2 дни частични местни избори. Мустафа Карадая осъди действията на протестиращите, които преди няколко дни замерваха с яйца централата на партията. Политическата криза може да бъде разрешена само чрез диалог, убеден е лидера на Движението за права и свободи. Спешни и решителни действия с цялата отговорност на политици и държавници, докато не е станало късно. Карадая припомни, че партията вече е дала своето предложение в началото на новия политически сезон, оставка на кабинета и президента и съставяне на експертно правителство в рамките на този парламент. Призиване за диалог за търсене на изход от политическата криза. Не го чуха от различните страни на барикадата. От ДПС заявиха също така, че от 24 населени места, в които са се провели частични местни избори, партията е спечелила 7. И ако ползваме терминологията на други политически сили, съвсем категорично можем да кажем, че ДПС разгроми, разби
ГЕРБ и БСП и всички останали в 7 от изборите. Лидера на ДПС коментира изява на премиера с джипа в деня за размисъл. Видяхме в деня за размисъл председателя на ГЕРБ, който в същото време е и премиер, с държавния ресурс да е част от колективното мислене явно. ДПС осъди остро акцията на протестиращите пред централата на партията. Организаторите на протеста, които до вчера бяха клакьори и клиентела на ГЕРБ, днес се сетиха и направиха голямо откритие. Протест срещу властта пред централа на опозицията с поругаване на национални символи. С анти-ДПС кампании, според Карадая, нереализирани или кандидат политици се опитват да акумулират електорална енергия. Един от акцентите в следващия бюджет на държавата ще бъдат малките населени места. Това обяви премиера Бойко Борисов, който се срещна с спечелилите частичните местни избори, кметове от партията. Средствата до година ще се насочват приоритетно в малките населени места за образователна инфраструктура, ВИК и увеличение на доходите на хората. В големите градове се изсипаха милиарди, примерно в София, в другите стотици милиони. Да, стават много хубави, но в тези селца или по-малки градчета живеят също български граждани, раждат се за радост много деца. Премиерът посрещна новоизбраните кметове в централата на ГЕРБ. Газопровода там ли? Да. Да. Придобивка по-хубави. Да, правиме връзки сега за Търговище, за... Не само за самия град и за газификация на населените места. Оценявам го, доволни са. Ние нямаме такива... При нашия район спокойно е, нямаме такива. Казаха преди малко много хора, София не е България, вярно. Проблема ни е с канализацията, се надяваме утре други ден, живот и здраве. Ние сме зад вас. Исках хората да ви предам, че са плътно зад вас и успех нататък. Добре. Премиерът обеща помощи за населените места, където управниците не са от управляващата партия. Не само където, разбира се, има кметове на ГЕРБ, но всякъде, където липсват детски градини. За децата обмисляме доста да подпомогнем. Заради постигнатите резултати, премиера очаква положителна оценка от хората на следващите избори. Той обясни, че партията му винаги се е стремяла към толерантна кампания, не отвръщали на злобата с злоба, а само с работа. Затова изпечелили убедително в неделя. ГЕРБ не се влияят от никой един човек, а от идеята, политиките, направеното, или както каза вчера съветника на президента, ние показваме направено. Българските мисюлмани вече видяха, че играта със страховете отдавна не е... Приключиха, да, мисюлмани. И мюфтийството, и ходжите, и всичко това, което правиме, и породопите, дали Ормана, Кърджалийско, се вижда, така че те и не минават вече тези приказки. Премиерът обещава още един участък от магистрала Хемус да бъде завършен до началото на следващата година, както и да се ускори строежа на пътя Ботевград-Видин. Бургаска област отбелязва рекорд по новозаразени с COVID-19 вчера. Само за денонощие регистрираните бяха 64 души. 49 от тях в текстилно предприятие в Айтос. Отделенията в морския град обаче са запълнени. Две са болниците в Бургас, които до този момент приемаха за лечение пациенти с доказан COVID-19. Заради нарастването на случаите обаче леглата се оказват недостатъчно. Лекарите предвиждат втора вълна на заразата, за това се търси съдействие от Здравното министерство, някои от частните болници в града да отворят COVID-отделения. Държавната университетска болница и белодробната болница в Бургас, където са настанени общо 44 пациенти с COVID-19, се оказват недостатъчни. Затова кметът на морския град търси съдействие частните болници също да обособят COVID-отделения. Максимално бързо днес да се подпишат договори за лечение с здравната каса, за да може да се поемат разходите от здравната ни система, за да може, ако идват нови пациенти от други региони в областния град, да имаме възможност да ги поемаме. Две частни болници откликнаха на молбата, а отнес общинското лечебно заведение Файтос също обособи COVID-отделение. Вътрешно отделение към Бембал Айтос с 25 легла се превръща в COVID-отделение. Ние самите имаме от персонала с положителни тестове за коронавирусна инфекция.
Това са две сестри, един лекар и една санитарка в момента, което затруднява неимоверно работата ни. Новото огнище на заразата е именно Файтос, където с положителен тест се оказаха 49 души от работниците в шивашки цех в промишлената зона на града. След пълна дезинфекция, цехът зад мен остава затворен, а всичките му 75 служители са под домашна карантина. Освен от Айтос, 25 души от заразените работници са от руенското село Зайчар, където преустановяват работа само местата за обществено хранене. Населеното място няма да бъде затворено напълно. Карантината, според мен, и спазването на мерките, носенето на маски може да свърши най-много работа. Абсолютно всички, които са контактни на тези лица, т.е. тяхните семейства, ще бъдат карантинирани. Затягат се и мерките в Бургас по отношение на това спазват ли се всички противоепидемични указания. Ще се проверяват предприятия и институции. Четирима лекари, анестезиолози, ще започнат работа в болница Иван Скендеров в Гоце Делчев от 1 октомври. Здравното заведение остана само с един реаниматор, след като доктор Марин Първанов почина от коронавирус, а други двама анестезиолози са в предизвестие за напускане. Доктор Ростислав Енев е млад лекар. Завършил е анестезиология преди половин година. Той е сред четиримата лекари, които ще помагат на медиците в Гоце Делчевската болница, която се грижи за 70 хиляди жители на четирите общини – Хаджидимово, Сатовча, Гърмен и Гоце Делчев. Ние имаме възможност и желание да отидем да оказим подкрепа в тази ситуация, понеже за тях в момента е много трудно. Доктор Енев работи в столичната болница Света Екатерина, но е готов да изминава повече от 200 км на ден в помощ на лекарите в Гоце Делчев. Ще направя каквото имам възможност, зависи от мен, така че да се улесни там положението. Мога да хора за няколко дни в месец. Болницата Света Екатерина от 13 години помага на тази в Гоце Делчев. Още преди 3 месеца са изпратили техен реаниматор да помага в условията на COVID-пандемията. Ще се увеличат малко дежурствата на колегите, които работят тук, но така или иначе ние знаем каква е нашата отговорност като университетска болница. В болницата в Гоце Делчев се надяват от Здравното министерство да им помогнат за изготвянето на допълнително споразумение с Здравната каса, за да могат да сключват договори по клинични пътеки след напускането на двамата реаниматори. Относно медицинския персонал, община Гоце Делчев има много добра програма, която подпомага специализацията на специализантите. Очакваме в следващите 3 до 4 години 17 човека млади лекари да започнат работа в болницата. Гоце Делчевската болница оказва лекарска помощ не само на пациенти от района, но и на жители от Смолянска област. Здравното заведение е важно за местните, тъй като повечето от селата са високопланински и са доста отдалечени от областния град. От началото на учебната година 110 ученици и деца от детските градини са с положителни проби за COVID-19. Това съобщиха от Просветното министерство. Заразените учители са 74. А в София над 400 ученици избраха тази година да учат електронно от вкъщи. Причините – децата имат различни заболявания или родителите им се страхуват да не се заразят с коронавирус. В момента децата не участват пряко в учебния процес, а обещаните от Просветното министерство 15 центъра за обучение все още не работят. Столичното 32-ро училище 7 ученици се обучават електронно от вкъщи. 4 от тях по здравословни причини, а 3 по желание на родителите им. Радка Краджова е учител по български език и литература и преподава на единия от учениците седмокласник. Това става асинхронно, т.е. след като приключи с другите ученици, тя му изпраща материали, а той се обучава сам или с помощта на родителите си. За съжаление, нямам живия досег с детето, не мога винаги да разбера дали всичко е ясно и тук проблем, разбира се, става и за двете страни. Въпреки че има камери в стаите, тук казва, че 7-те ученици не могат да се обучават синхронно с другите деца от класа си, като слушат урока от вкъщи, защото това ще е непосилно за учителя. За огромно съжаление, това би отнело едно допълнително време, ако в часа се включи и той, и пак няма да има чистата възможност да отговарям и на негови въпроси. За мен не е добро за децата, не е добро особено за децата, които не са с заболявания, защото психическото здраве на децата също е не по-малко важно, а тази социална изолация няма да доведе до нищо добро.
Децата са от целия спектър 3, 5, 7, 10, 11, 12 клас. Изпити и тестове те ще полагат в училище. Именно тогава ще се разбере има ли изобщо успех това обучение. В Столичното управление по образованието са получени 246 заявления за обучение вкъщи по желание на родителите с различни причини. Здравословни на член от семейството, рискова група на член от семейството, възрастни баби, дядовци. На 21 ученици е отказано такова обучение заради непълни документи. Изисква се декларация, че родителите могат да осигурят необходимата среда и становище от директора на училището, че детето се е учило добре миналата година. Има и родители, които в последния момент са променили решението си. Комисията работеше в залата, дойде една майка и каза: моля ви, искам да се оттегля. Ние тъкмо бяхме на това училище и разглеждахме техните документи. Искам да се оттегля, прецених, че е по-добре да си бъде с децата. Още около 200 заявления са получили и директорите на училища в София, като към тях се насочват молбите на децата с различни заболявания. Тук трябва да бъде представена и епикриза. Молби продължават да се подават и приемат и в момента. Лек спад с около 4% бележи стокообменът между България и Румъния за първите 5 месеца на тази година в сравнение с същия период на 2019. Това се дължи на извънредната епидемиологична обстановка в двете държави. Въпреки това, за последните 10 години се наблюдава постоянен ръст в двустранните търговски взаимоотношения. Това стана ясно по време на общото събрание на Българо-румънската търговско-промишлена палата в Русе. Българските компании са траен лидер на румънския пазар. Сред утвърдените сектори са селското стопанство, машиностроенето, сервизната дейност. По думите на ръководителя на службата по търговско-икономически въпроси в посолството на България в Букурещ Ивайло Маринов, първенството обаче държи хранително-вкусовата промишленост. Имаме български компании, които държат над 50% дял от пазара като цяло в Румъния, с което ние сме много горди. Дан Робо 10 години работи с партньор от България, който внася български хранителни стоки в Румъния. Твърди, че именно това е секторът, на който не е повлияла COVID-епидемията. По време на пандемията имахме ръст над 200%, защото осигурихме на пазара продукти, които румънците харесват, а не могат да намерят същото качество, като варива и тестени кори. Българските стоки безспорно са качествени, но и самите компании са много по-гъвкави, когато предлагат всякакви начини на разплащане, на финансиране, а също така бързината на доставка. За това спомага не само географската близост на България до Румъния, но и самите фирми. Вече има изградени съвместни логистични бази, както тук дори в Русе, където сме в момента, така и в близост до Букурещ, в по-отдалечени територии, където имаме наистина български компании, които се настаняват, за да могат по-бързо да доставят своите стоки. В последните месеци се наблюдава нова тенденция в търговските отношения между България и Румъния. Българските IT компании все по-сериозно настъпват към румънския пазар. Въпреки че там конкуренцията е много голяма, българските фирми успяват да предложат един доста добър продукт. Все повече компании преоткриват Румъния като свой партньор, коментира още Ивайло Маринов. А полезен съветник и посредник за начинаещите е Българо-румънската търговско-промишлена палата в Русе. Галерия Академия открива сезона с юбилейна изложба на Любомил Драганов, преподател в специално стенопис. За специалния повод художникът е избрал акварели, които дават и заглавието на изложбата. Стенопис, фотография, акварели, дигитални изображения – много са посоките, в които Любомил Драганов работи през годините и разкрива тайните на бъдещите художници в художествената академия. Акварелните сюжети се раждат през тази трудна и особена година, в която посрещи и 50-тия си рожден ден. Чисто ново поле за мен е това, в което се представям. Разбира се, то не е само продиктовано от ситуацията, която беше. Това е натрупване на някакви мои мисли. Но основното, което ми позволи да бъда толкова продуктивен, беше факта, че трябваше да бъда затворен вкъщи и да работя. Изкуството на стенописа, на който отдава години наред своята енергия и талант, сега слага свой отпечатък с сакрални и загадъчни елементи. С изложбата акварели Любомил Драганов иска да насърчи студентите да имат свободата и смелостта да се представят и да ги вдъхнови, а зрителите да открият своето заглавие и емоции. За мен акварелните истории се събират под знака «Пътешествие във времето».
Традиционно в този час ще направим преглед и на социалните мрежи, на нашата фейсбук страница Деня започва. Очакваме вашите коментари и въпроси. Един от гостите ни днес е доцент Ангел Кунчев, държавният здравен главен инспектор, така че вече виждам, че има и въпроси и към него в съобщения и коментари. Може да продължавате да ни пишете. Малко след 8 го очакваме в нашето студио, така че всичко важно, което има да ни каже, ще го направи тук. Започваме с един зрителски сигнал, който ни беше изпратен от Далия Иванова. Ето тези снимки, които се намират под местността Камбаните. Разбира се, не за първи път виждаме нещо подобно, за съжаление, оставено от хората, които обичат там очевидно да се разхождат, но виждате и в какво състояние остават със себе си. Масова практика, за съжаление. Аз също мога да споделя от личен опит. Всяко лято, когато хода на язовир Циговчарк, така заварвам около язовира. Буквално хората ходят да почиват. Не знам защо след това не си обират боклуците. Но след това пък казвам явно колко възмутени са от това, което виждат. Да, и ми прави впечатление. Основно ходят хора, които са семействата си, с деца, риболов ходят, и след това така да оставиш, за мен е недопустимо. Да. По същия начин, столичани много обичат това място, Иво, нали? Така може съм би чувала. Да. Може би да. Иво, ти ходиш ли на камбаните? Аз ходя на друго място. Да, не си виждал тази местност, очевидно. Добре. Бих казал, че по принцип имаше една кампания да почистим България. Те са няколко всъщност. Да почистим България за един ден, но пък според мен трябва да е практика всеки ден от годината да се, така, да имаме отговорност към това, което правим, особено сред природата, и да изхвърляме тези отпадъци на правилните места, не в гората или където не трябва. Да, за да може пък и след това да показваме и други кадри. Това, което ви показваме в момента, е нещо, което ни написаха от техникум в град Карлово. Разбира се, гледали са вчера предаването и поредната тема, която поставихме за COVID-19 в различна гледна точка. Всички знаем колко е важно учениците да спазват мерките за предпазване, особено с маски. По наше наблюдение пишат обаче, повечето деца и ученици се притесняват от носенето на предпазна маска. Затова решихме да провокираме учениците си чрез една нестандартна идея под надслов и с маска сме красиви, и проектирахме тези цветни плакати. Ето ги и тях, сега ще ви ги покажем. С тях искаме да покажем, че учениците могат да бъдат красиви и елегантни, носейки маска, и че тя може да се превърне в един чудесен и цветен аксесуар към дрехата, като едновременно с това да се спазват и правилата за безопасност. Да, мислят и от техникума, ние ги подкрепяме, затова и в момента показваме тези снимки, че по този начин, с този добър пример, може да се покаже, че носенето на маска не е нещо досадно, напротив, и моден аксесуар. На едната картинка обаче децата не спазват дистанция. Поне едното да трябва да се спазва, казва. Мисля, че в Азия, само да довърша, за маските от години наред гледаме как дори когато нямаше пандемията от COVID-19, редовно ходеха с маски. Верно, че там е основно заради замърсения въздух в по-големите градове. Но така или иначе, действително децата са си красиви с маски, като всички деца. Да, ще продължим тази тема в днешното предаване, както стана ясно. Един от зрителите ни пише какъв е ефектът от носенето на маски, когато е толкова малка възможността да се задържи и вируса върху тях, но ще говорим за това малко по-късно. Сега попитай кмета на Стара Загора в тази фейсбук група. Видяхме и този сигнал от Мария Оганян Кръстева. Здравейте, господин Тодоров. Кога ще се вземат мерки за оправяне на паркинга на междублоковото пространство на улица Цар Симеон Велики 55? Надявам се да обърнете внимание. Показваме и снимките и в ефира, за да може, ако кмета на Стара Загора следи групата, попитай кмета. Това е паркинг. Да, оказва се, междублоково пространство и хората може би го ползват за паркинг, но вижда в какво състояние. Не е нещо, което не сме виждали, но особено след дъжд, обаче вижте за какво става дума. А това е може би някакво зелено пространство, което, пак казвам, се използва за това. Отиваме във Варна, за да ви покажем нещо, което за съжаление също е практика. В забелязано във Варна, Тед Кас, това е спирка стадиона, при положение, че подлеза е на 10 метра, пише Тед Кас. Хората не желаят да изминат тези 10 метра и пресичат изключително опасно. И ето за какво става дума. Виждате, сега ще пуснем и типа. Това е редовен номер в тази зона.
Да, ти обичаш да ходиш във Варна, може би ти е познато това място. Преди няколко дни видях снимки с подлези, които са в доста интересно състояние. В Варна с паднал таван, така да го кажем. Да, имаш да, че опасно, може би да. И така се предпазват хората. От... Опасно пресичане, защото се вижда, че този участък предразполага към по-висока скорост. Не знам какво е ограничението на скоростта. Мисля, че е 50 км, но пък там се кара с доста по-висока скорост. Съмнявам се някой да кара да, с 50 км в този участък. Не виждам и легнали полицаи. Така, ами че... няма, но пък и в крайна сметка човешката отговорност и личната към себе си трябва да се взима винаги под внимание. Няколко ние не се пасим, няма кой да ни опаси. Няколко такива булевар да има в... Сега, нека да покажем обаче, Влади, и нещо по-различно от злободневните теми. Ние седим прогноза за времето в нашата страна, но ти сега ще ни покажеш нещо различно. Нека да видим какво ще ви покажа първоначално. Да. Имам две неща подготвени. Сега ще ги видим. Има ли интернет? След като Павлета ни изненада вчера с сняг и с северно сияние. От Варна? От Варна, да. Сега градушка. Аха, ето да, значи това е едно от драматичните явления, които се случват в Турция в последните два месеца. Ето обилна огромна градушка с големината на орех. Това специално е в Истанбул и са кадри от вчера. Комбинация с проливни валежи беше, както видяхте, целите улици бяха тотално побеляли от тази огромна градушка. Сега редно да кажем, че у нас такива явления не се очакват поне в близките дни. Нали, акцента си остава силния вятър. Добре, в страната. Да се надяваме, че не се няма да има такова нещо. Поне за сега не прогнозираме. Да. Но дъжда си остава. Това вече е типично. Ако имаше такива явления... Ето, това е пак отново. Хриси ще да напусне студиото да ходя да си премести колата. Аз съм се погрижила за нея предварително. Освен това слушам, когато казват и какво казват колегите от прогноза за времето и превантивната дейност. Ами не, защото беше южен вятър да има и за това... Така. Спри за този южен вятър, защото ще ти дам един микрофон ти да изпееш най-накрая. Така, Влади, какво още можем да видим? Нека да отидем в другата крайност. Сега градушката я видяхме, но и нещо друго може да ни покажеш. Да, можем да видим едно друго доста драматично проявление на майката природа. Така, доста хващащо окото. Това е пясъчна буря в Анкара от 12 септември са кадрите. Фактически тя се създава от пясък и апокалипсис. От частици. Да, прилича на отварящата сцена на Апокалипсис сега. Това фактически са пренесени частици от пустините. Пясък и които фактически се движат от силни течения задвижвани с над 30 км в час обикновено и в комбинация с купесто дъждовни облаци, както и в случая варианта. Или, това е едно нетипично явление за точно този период от годината. В Турция обикновено през пролета се случват подобни такива пясъчни бури. И тук трябва да кажем, че това явление не е съвсем безопасно. Имаме и официални данни за пострадали хора. Шестима човека са пострадали от летящи предмети, тигани, каквото падне. Страховито изглеждаше, действително. Да. Ами, от тигани пострадват много често и мъжете, когато обръщат особено много внимание на спорта. Ма хайде сега да видим ти какво са ни подготвил в спорта. Или сме варяват на жените си. Минимум. Ако те разберат. Да. Но... Какво е това сега, Иво? Ами да погледнем. Колко тренировки се постига това? Не знам. Доста добър бадминтонист е това куче. Успя да победи противника си. А това е Федербал, не е бадминтон. Еми, за Федербал нека да поговорим е за разликите. Добре. Така, коте. Малко коте. Какво му се случва на тази животинка сега? Малко ядосана, според мен. Горкото коте. Е в много интересно състояние. Мене е от бадминтона в предишната сцена. Добре. Някой се забавлява изключително много. И понеже сме на така тема с метеорологичните условия, пожелавам на всеки да има такъв басейн да си покара сърф вкъщи. Трябва си и да имаш и умения, не само басейн, в крайна сметка. Като мога само нашите зрители, ако могат до 8 часа всеки ден да изпращат своите сигнали, за да имаме време да ги обработим. Да, точно така призоваваме ги още веднъж, разбира се. Сега, аз обещах и в началото на предаването ви казах продължение на един сюжет, който вчера коментирахме с едни кози в Пловдив. Оказа се, че не само блока, ми виж сега и по улиците си се разхождат. Не знам на къде са тръгнали, кой ги е изпуснал по този начин. Имат си работа? Имат си някъде работа козичките, да, в
Влади, сигурно. Не знам. Обаче... Къде е тази улица? Пиши? Не знам къде е тази улица. В групата за Блясно в Пловдив виждаме публикацията. А това са същите козички от вчера. А ти си ги разпознаеш? Не, питам. Ами, има различни предположения, но за да отговорим и на твоя въпрос, най-вероятно. Винаги съм се чуял къде се развива десето в Седемте козлета. А то се развива в Пловдив. Търсят майка си. Така, сега, нека обаче, защото на нас не стана любопитно защо има кози по улиците на Пловдив и в жилищните блокове, нашите репортери решиха да проверят. Вижте. Отглеждането на селско-стопански животни в Пловдив е забранено с изключение на два от крайните квартали. Прочулите се кози са забелязани в двора на математическата гимназия и на други места в непосредствена близост до един от кварталите. Но за сега не се знае чии са. А Диана ги вижда на етажа в хода, където живее. В момента, в който отворихме вратата и аз вече изпращам синовете ми, тя се появи пред нас. Буквално пред нас се появи козичката. Голяма, истинска, голяма коза. Хората от кооперацията разказват, че козите са стигнали чак до последния етаж на входа. И извиках малкия ми син и той да я види. И всъщност те бяха няколко по площадката. Притесних се, че прозорците дори са отворени в входа и да не скочи някоя коза, защото те определено ги беше страх от нас. Нали, на необичайно място беше и за тях. Животните остават там няколко часа и дори минават да си напазаруват. Забавляват се па хората от магазините в съседство. Работя тук в магазина и вчера сутринта колежката ми изпрати снимка на шега, че три колежки ни чакат пред магазина, три козички. И когато дойдохме през зина, те обикаляха, бяха завзели буквално паркинга. И живеещите в комплекса и пътя подават сигнали до институциите, но за сега нямат отговор. Търсят сами и стопаните. Взехме се с колежката, едната излезе да проверява тук, казаха, че има наблизо ферма, да търси хората. Обиколи района, никой не намери. От Общинския инспекторат също претърсват района, след като козите са се настанили и в двора на математическата гимназия. В понеделник инспектори от Пловдивски общински инспекторат, които имат по наредба право да извършват проверки и издават предписания и наказателни актове, извършиха проверка в района, но до момента не са установили все още собственика на козите, за да може да му бъде съставено акт. Единствената възможност да се разбере кой е ушната марка, на която козите би трябвало да имат номер. Така, ето ги козичките в Пловдив. Някой, ако си ги познава, нека да си ги прибере. Миналата година Пловдив беше европейска столица на културата. Тази година може да е европейска столица на козата. Може да направят и... Пловдивчани, аз се разграничавам от това, което току-що беше казано в ефир. Какъв е проблема? Козичката... Нямам нищо общо с този коментар. Така, козичката си е козичка, какъв е проблема? Очакваме продължение в утрешното ни предаване. А сега вижте какво сме ни подготвили за днес. Денят започва в сряда. Достатъчни ли са мерките срещу коронавируса? Какво да очакваме през новия сезон и ще се справят ли здравните органи? Главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Разцепление в БСП. Как ще се отрази напускането на шестима депутати от парламентарната група на партията? Изборни правила и промени. Ще има ли машинно гласуване и каква е готовността за провеждането им? Говорителят на ЦИК Александър Андреев. Промените в шофьорските курсове, как ще работят автошколите и какво ще съдържа електронното досие на кандидата. Нестандартна находка обиколи социалните мрежи. Част от двора на детска ясла в София е покрита с емблематичните жълти павета. Как са попаднали там? Най-големият аквапарк в Югозападна България, който се намира в Благоевград, е в окаяно състояние. Единствения по рода си воден атракцион в тази част на страната е с площ от около 10 000 квадратни метра и с капацитет около 1000 души. Комплексът включва басейн с олимпийски размери, закрит плувен басейн с минерална вода, скоростни водни парзалки и други съоръжения. От няколко години обаче аквапаркът е заключен и не се използва от хората, а атракционите са оставени да се рушат. Причината – комплексът е отдаден на концесия, но дружеството акционер не го поддържа. С подробностите по темата включваме сега Йорданка Бакалска. Добро утро!
Добро утро от Благоевград. От 2016 година аквапаркът тук в града не функционира. Той е заключен и гражданите не могат да го използват. Наистина съоръженията са в окаяно състояние. Оставени са да се рушат сградата, която, в която се намира закрития басейн, който е с минерална вода. Буквално стените и тавана са на път напълно да бъдат разрушени. Направени са вече няколко опита за разваляне на договора с фирмата концесионер. Оказва се обаче, че това е един сложен правен казус, който до момента не е стигнал до никакво окончателно решение. По темата сега и малко повече подробности ще получим от председателя на Общинския съвет в Благоевград, Антон Тодоров, който е до мен тук. Добро утро! До настоящия момент какво е направено по темата и докъде, какви стъпки са предприети, така че да се стигне до разваляне на договора с концесионера? Добро утро на вас и вашите зрители! Вие знаете много добре, че вече на две сесии се връща така направеното предложение, защото имаше много дискусии по темата. Много колеги изразиха тревожност и притеснение от начина, по който се прави, така е предложено да се прекрати този договор. Именно за това на последната сесия ние го върнахме отново да се разгледа и да се актуализира така по-добре този правен анализ, който е правен миналата година. А лятото, ако не се лъжа, юни месеца, пък от тази година вече имаме нови обстоятелства, още трети месец, пети-трети, вече дружеството е в ликвидация и ние задължително трябва да се направи един правен анализ от кмета и неговия екип, за да може да търсим начин, най-така добрия вариант за общината, по който да се прекрати този договор, за да не търпиме някакви санкции. Именно за това първия път на 17 август беше сесията. Кмета имаше възможност 25 дни да възложи неговия екип да подготвят този анализ. Явно имаше проблем с анализа, защото на 11 септември се върна отново за друго разглеждане. Нямаше нагласата да бъде гласувана, защото имаше притеснения, пак повтарям, от колегите. И сега, може би, близо 2 месеца ще има време достатъчно за следващата редовна сесия на 30 октомври да се представи този правен анализ, да гледаме в комисии и от тук нататък да търсим начин това нещо, съоръжение, това съоръжение да бъде пак отново радост на благоевградчани. И аз съм убеден в това, че това ще се случи. Общинските съветници на две сесии вече, както казахте, разглеждаха казуса с прекратяване на концесионния договор. Няма в крайна сметка излезнало окончателно решение по темата. Защо според вас се стигна до там? И всъщност общинските съветници в Благоевград, мнозинството, са съгласни този договор да бъде прекратен. Нали така? Въпросът ми е към Кирил Илиев, общински съветник. Добро утро на вас и на вашите зрители. Да, наистина всички работим в една и съща посока. Договорът с дружеството концесионер да бъде прекратен, но по най-изгодния начин за общината. Така както е защитен интереса на максималния брой хора, на всички, които така имат, нали, може да се каже, потребността да ползват това съоръжение. Общинските съветници работим последователно по този въпрос. Ние имаме позиция още от миналият мандат, в който, нали, по мое предложение тръгнахме в една процедура за прекратяване на договора и която процедура наистина ние считаме за най-удачна за това общината след това да не понесе следваща материална отговорност към концесионера, която се изразява може би в около 5 милиона лева. Тоест да възвърнем неговата инвестиция и да заплатим неустойки по така наречения концесионен договор, сключен от мандат, който е бил до 2006 година. А знае ли се тези неустойки и загубите всъщност на общината в какъв размер ще бъдат при прекратяване на договора? Предполагаемата стойност е около 5 милиона лева. От които 3 милиона и половина възвръщане на инвестицията на инвеститора, защото такъв е закона. По нашите закони има едно такова хипотетично предложение, което, разбира се, трябва да бъде доказано в съдебна зала, според което всичко, което е изградено към терена от концесионера, ако бъде прекратен договора, независимо по чия вина, се дължи връщане от страна собственика на земята, каквато е общината, се дължи възстановяване на сумата и, разбира се, плащане на устойки за периода, в който съоръжението не е работило. Това е така нареченото
необосновано обогатяване в правото, според което всеки, който изгради нещо, пък не може да го експлоатира, не може да го ползва за определен период от време, прекрати договора, общината ще се третира като необоснователно обогатена, следователно трябва да върне. Но те вмъкват и един друг елемент, който е вината за това, че ние не сме им осигурили минерална вода и те са в невъзможност да работят. Именно за това, за нас, нали, като политическа група, най-удачното предложение беше това да се прекрати дейността на дружеството, което така и така е прехвърлено на лице, нали, на трето лице, което, проверявайки неговото състояние, знаете, това е публична информация, видяхме, че то няма как да изпълнява ангажиментите, които са поети с търговското предприятие, което управлява. Следователно, започнахме процедура по прекратяване на така юридическото съществуване на търговец, концесионер. След като прекратена е дейността му. Прекратяването на юридическото лице е съвсем различна процедура, която предполагаме, че до няколко месеца ще бъде също факт, защото ликвидатора ще се убеди, че дружеството е в несъстоятелност, ще започне процедура по юридическа несъстоятелност, ще види, че активите са по-малки от пасивите и ще го прекрати. И ние ще се позовеме на това прекратяване на дейността, за да може да развалиме договора с мотива, че такова юридическо лице вече не съществува концесионер. Да, добре. И сега да се обърнем, тъй като аквапарка е едно от богатствата на града, което трябва да се ползва от гражданите. Тук до мен е именно един такъв гражданин. Добро утро. Защо, какво губи населението на Благоевград и на цяла Югозападна България с нефункционирането на водния атракцион? Какво губи? Ами, това прекрасно съоръжение 2 години благоевградчани вместо да идват и да ползват него, ходят и си търсят алтернативи да ходят на плаж до из целия окръг. В край на краища това е прекрасно съоръжение. Моите деца тук са израснали и сега да стои 2 години като един паметник, не знам, просто всеки би могъл сам да си отговори на този въпрос, какво губи. Вие лично за вас имате ли обяснение защо така е оставено да се руши това съоръжение? Ми, господата, преди малко казаха какво е обяснението. Значи, когато има такива неуредици, всъщност, докато се решат кой страда, обикновения гражданин, както винаги. Така че аз просто друго обяснение не мога да дам. Надявам се, господата, бързо да си решат казусите с правните казуси и до година, дай Боже, ние да можем да ползваме този хубав аквапарк. А възможно ли е, господин Тодоров, това да се случи според вас? Има ли вероятност до година да може съоръжението най-голямо в Югозападна България да съществува и да функционира най-вече? Смятам, че е възможно. Трябва да си поставяме и краткосрочни така важни срокове и според мен Общински съвет е напълно обединен в името на българчани да постигнем тая цел и смятам, че с диалог и с обединение трябва да мислим заедно и двете институции, и кметската, и общински съвет, така че се работи за града с максимални бързи срокове за хората да са доволни. Добре, благодаря ви. Бяхме поканили и представител на община Благоевград, който също да вземе отношение по казуса. За съжаление, такъв не ни беше предоставен. Казаха обаче, че се извършва правен анализ. Темата за бъдещето на аквапарка в Благоевград ще се дискутира отново на сесия на Общинския съвет през октомври месец. Благодаря ти, Йорданка. Това, че представител на общината не е на тази пряка линия, но означава, че ние няма да продължаваме да питаме какво е бъдещето на аквапарка. Както разбрате, хората си го искат, така че отговорите те първо предстоят. Огнище на COVID-19 и в хоспис в Търговище. Общо 29 души са диагностицирани с коронавирус. Останалите потребители са под карантина. Консултирани са с инфекционист, който е назначил профилактична терапия, въпреки че те не проявяват характерните за заразата симптоми. Повече за ситуацията там и какви мерки се взимат за ограничаване на разпространението на заразата, ще научим сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро, Теодор! Добро утро! Намираме се пред портала на Дома за възрастни хора. Както виждате, не можем да влезем дори в двора, защото са взети абсолютно всички мерки за безопасност и видяхме самия персонал да се движи с защитни костюми, маски и шлемове. Сега, с мен е областният управител на Търговище, господин Стайков. Господин Стайков, каква е ситуацията в момента в дома? Поддържате ли контакт? Имате ли информация?
Към момента има 29 от началото на от 21 септември има 29 заразноболни, от които 7 са от персонала и 22 са от домуващите. Предприети са всички мерки в момента, като карантини за изолация и за недопускане на разширяване на заразата. Като забранени са свижданията, осигурили сме, както видяхте в момента, и предпазни средства, защитни облекла, всички са по отделни стаи, самостоятелно хранене, така че предприели сме мерки по отношение на неразпространение на заразата в дома, в хосписа, за стари хора, в Търговище. За съжаление, в областта вече трайно се забелязва увеличаване на болните. Знаете, в самото начало, предвид COVID-19, бяхме предприели много стриктни мерки и бяхме на последно място. Към момента вече са 177 регистрирани болни от COVID-19. Имаме 73, които са излекувани, 12, за съжаление, с смърт и 22 в момента са хоспитализирани в МБАЛ Търговище и 70 на домашно лечение. Към момента предприемаме заедно с РЕЗИ и всички други структури, които са свързани по отношение на превентивните вземания на превентивни мерки, да наложим всичко, да направим всичко, за да може да ограничим заболяването в областта. Благодаря ви. Като говорим за РЗИ, с нас и представител на РЗИ, доктор Йовов, разкажете ни в детайли какви мерки за безопасност се вземат в този дом и какво е състоянието на хората към момента. След получаването на сигнала, че има положителен, и на следващата вечер имаше вече съобщение, че от страна на лекарите, които обслужват дома, че има човек с температура. На следващия ден на 25 домуващи и персонал, които бяха в пряка връзка с положителния резултат, им се взеха PCR-и, които издадаха същия ден, от тях издадаха 16 положителни. Това наложи взимането на всички останали персонал и домуващи, като цяло, които са 55, 38 домуващи и 17 персонал, им се взеха допълнително PCR-и и в крайна сметка се получи, както каза господин Стайков, 29 положителни резултата. Наложена е карантина на дома, извършена е веднага проверка, издадено предписание с налагане на противоепидемични мерки, във връзка с които положителните, които са, те значи не са толкова с тежко състояние, но предвид възрастта, предвид това, че са все пак с съпътстващи много заболявания, всичките те са изолирани на първия етаж в сградата. Това е бивш хотел, който разполага с хубава материална база като цяло. На първия етаж, на всеки етаж има по 20 стаи, така че те са настанени почти всички в самостоятелни стаи, с самостоятелни санитарни възли. Обслужването става по стаите, храненето става по стаите. Забранени са свижданията, няма достъп на външни хора. Персонала всички е изследван за PCR, домуващите всички са изследвани с PCR-и. Днеска предстои изследване отново с PCR на персонала, който е отрицателен и който обслужва де-факто останалите отрицателни домуващи. От всичките проби, които са в момента, нямаме някакви сериозни притеснения. Разбира се, състоянието на домуващите е такова, че то е много динамично. Ние следим динамично цялата обстановка и имаме готовност да реагираме. От страна на МБАЛ Търговище също са информирани са, консултирани си всичките, които са и положителни, и отрицателни, с инфекционист, който е към областната болница. Двама интернисти, които са и джипите обслужват дома, също са консултирани. Назначена е профилактична терапия и на положителните, и на отрицателните домуващи. Така че към момента в хосписа има останали 20 положителни, които са изолирани в 20 самостоятелни стаи. Някои от тях са по двама. От персонала положителните, 7, които бяха, един е все още в МБАЛ Търговище, другите 6, 3 приложиваха да бъдат карантинирани в самия хоспис, който на третия етаж в самостоятелни стаи, които имат изолации, за връзка с това да не заразат домашни контакти и нямат възможност за самостоятелна изолация по домовете си. Какъв е капацитета на болницата в Търговище по отношение на прием на заразени с коронавирус? Има ли достатъчно специалисти, оборудване? Към момента в инфекциозно отделение имаме 13 стаи. Отделно второ вътрешно в момента сме преобразували и имаме още допълнително 35 стаи. 35 легла. 35 лъга, които могат да поемат болни от COVID-19. Вече имаме ангажимент и на една общинска болница, Омурташката болница, която сключва договор с РЗЛК във връзка с лекуване на COVID-19, тъй като към момента те лекуваха само по 39-та епатека. Така че предприемаме мерки, ако
предвид и увеличаване на заразно болните от COVID-19, да осигуриме достатъчно леглова база, за да може да имаме превенция и да има къде да ги настанеме. Имате ли информация за състоянието на детските градини, яслите и училищата? Има ли там учители или ученици, които са с проби? Към момента, значи, предприели сме всички мерки заедно с РО Търговище по отношение на училища, детски градини и детски ясли. Мерките за безопасност стриктно се изпълняват. Вчера имаме вече две лица, които са двама ученика, които са с COVID-19. Един 6-ти клас и един 9-ти клас от първо СОУ и основно училище Христо Ботев. Имате ли информация за състоянието на учениците към момента? Да, разбира се. Едното дете дори е имало температура. Три дни е било лекувано, след което симптомите ги няма, но в предвид това, че родители му издадаха положителни за COVID и двамата, решихме да го изследваме детето. То в момента е изолирано вкъщи и вчера се получи положителен резултат, като са наложени съответно мерките за дистанционна форма на обучение в класа. Другото дете също е в добро състояние, няма оплакване към момента. Благодаря ви, а ние ще продължим да следим ситуацията. Това е от нас, колеги. Точно така, благодаря ти, Теодор. Малко по-късно в предаването ще коментираме още темата COVID-19. Казах ви вече, тук ще бъде доцент Ангел Кунчев, така че задавайте вашите въпроси. Смятаме, че тази тема е важна в контекста и на световната пандемия. Затова продължавам да говорим за това в нашето студио. Кратко прекъсване. Денят започва в сряда. Достатъчни ли са мерките срещу коронавируса? Какво да очакваме през новия сезон и ще се справят ли здравните органи? Главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. Разцепление в БСП. Как ще се отрази напускането на шестима депутати от парламентарната група на партията? Изборни правила и промени. Ще има ли машинно гласуване и каква е готовността за провеждането им? Говорителят на ЦИК Александър Андреев. Промените в шофьорските курсове, как ще работят автошколите и какво ще съдържа електронното досие на кандидата. Нестандартна находка обиколи социалните мрежи. Част от двора на детска ясла в София е покрита с емблематичните жълти павета. Как са попаднали там? Добро утро! Отново ви казваме, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания, а и на онези от вас, които тепърво ще излязат на работа и ще се качат на автомобилите си. В следващите минути на нашето предаване поставяме темата отново за пътната безопасност с различни гледни точки. Първо, към мерките, които взимат и от пътна полиция. Знаете, преди седмица започна нова акция. Полицейски патрули следят за нередности и рискови ситуации до училища и детски градини. Повече за акцията ще разберем сега от Стела Илиева. Добро утро! Добро утро! Ние се намираме в столичния квартал Младост, а зад мен се намира едно от ключовите кръстовища, по които преминават ученици, за да стигнат до училище. Днес е последният ден от акцията, която организира пътна полиция, за да следи нарушенията не само на водачите и не само на водачите на автомобили, но и на пешеходци и колоездачи. Колко нарушения са констатирали през периода на акцията, ще разберем от инспектор Мария Ботева. Здравейте, добро утро! Добро утро на всички зрители! В действителност акцията приключва днес. Събираме още данни от всички онези нарушения, които са установени от нашите колеги. Разбира се, в скоро време ще имаме и резултати от тях, но мога да ви кажа, че от началото на месеца до 28 септември, т.е. само за 28 дни, на територията на страната са установени повече от 150 800 нарушения, които изразени в фишове, например, представляват повече от 57 600. Нарушенията за скорост са повече от 74 000 и съответно с актове са установени нарушения на повече от 19 100 нарушители, като най-често нарушенията, които установяват нашите колеги към настоящия момент, са свързани с техническа неисправност на автомобилите, т.е. те си позволяват да се движат по пътищата от републиканската пътна мрежа с неисправни автомобили, респективно нарушаване на правилата за движение от страна на пешеходци, на велосипедисти, но всичко това предстои да бъде обобщено с повече подробности малко по-късно. Според вас, т.е. според статистиката, която казахте току-що,
Кои са най-големите нарушители? Водачите на автомобили или на велосипеди или пешеходци? Безспорно, тъй като трафикът за всички е ясно, че е засилен основно с автомобилно движение, безспорно по-голямата част от нарушителите са и водачи на автомобили, но сме свидетели на територията на цялата страна, че и водачите на велосипеди нарушават правилата за движението и то тук категорично може да заявим, че освен, че голяма част от тях се движат с велосипеди, които не отговарят на изисканията на закона, да са оборудвани с изправни спирачки, с работещи фарове, да имат светлоотразители, съответно в тъмната част на денонощието или при намалена видимост да използват светлоотразителни жилетки, техните водачи. Всичко това са част от нарушенията, които допускат велосипедистите. И едно нещо много важно, наистина е необходимо, когато човек реши да бъде водач, дори на велосипед, да познава правилата за движението по пътищата, разписани в закона. Високата скорост ли е главната сред главните нарушения? Сред всички нарушения, които се установяват, безспорно това, което техническите средства успяват да уловят, е най-голямо като брой, но сами се убедихме, цитирайки цифрите преди малко, че и установените нарушения от органите на реда на място на извършване на нарушението не са никак малко, дори доближават тези на конкретно за този месец говорим, за тези, които са установени с технически средства. Но да, скоростта е един от основните бичове на нашето съвремие, т.е. бързите коли, модерните автомобили, добрите оборудвания, добрите скорости, които предполагат, че може да бъдат развити от водачите, ги въвеждат и в такова едно грешно поведение. А в какъв размер са глобите? Различни са глобите, всичко зависи от това къде са установени нарушенията. Говорим в случая за скоростните режими. Бих искала да обърна внимание, че в населените места над 50 км в час, когато е нарушението, над 50 км в смисъл над ограничението, плюс 50, така че там вече се увеличават и глобите, има лишаване от право да се управлява моторно превозно средство, има отнемане на контролни точки, така че нека водачите да бъдат съобразителни с именно тези разпоредби и не да ги плашат глобите, а да ги държи будни, да, отговорността, че в населените места се движат както деца, така и възрастни, така и самите ние, когато сме пешеходци. Инспектор Ботева, имам въпрос към вас. Надявам се, че ме чувате добре. Като си говорим в момента и за скоростта, как гледате на идеята на Столичната община да има така наречените зони за сигурност, т.е. с още по-голямо ограничение на скоростта около детски градини и училища с 30 км в час да се движат водачите? Това ще помогне ли за пътната безопасност? Правото на стопаните на пътя е да въвеждат определени ограничения. Това е регламентирано със закона за движението по пътищата. Аз съм сигурна, че всяко едно решение, която и да е община на територията на страната, вземе, за да може да осигури безопасното движение на своите граждани и гостите на съответните населени места, би било в полза и би помогнало изобщо на цялото ни общество да бъде ограничен травматизма при пътно-транспортни произшествия. И още нещо искам да уточним с вас, понеже обърнахме внимание на пешеходците и велосипедистите, но доста хора се качиха вече и на тротинетки, в това число и тинейджери, и по-млади хора. Как се държат те на улицата? Когато ставаме свидетели на това, че родителите демонстрират неправилно поведение, когато децата останат сами в групи, особено със свои приятели, те масово повтарят онова, което са видели от своите родители. Същото се случва и когато пътуват в автомобилите на родителите си, когато имаме случаи на непоставяне на обезопасителен колан или пък детето не е поставено в съответната детска обезопасителна система. Това води естествено до един порочен кръг и когато тези деца пораснат, те повтарят същите грешки. Но безспорно сме свидетели на това, че много от родителите всъщност, колкото повече се засилва контрола, колкото повече се популяризира темата и колкото повече възпитанието и културата на поведение на пътя се повишават, толкова повече родители се отнасят отговорно и тогава и младежите повтарят правилното поведение, така че сме свидетели на едното и на другото. За нас е по-приятно, когато виждаме, че всички спазват правилата за движението.
последния въпрос. Какъв съвет бихте дали на родителите, за да могат да водят своите деца безопасно на училище? Единият от съветите, които безспорно мисля, че би могъл да помогне на абсолютно всички и най-вече за безопасността на децата, за осигуряване на тяхната безопасност, е родителите да не спират върху пешеходните пътеки със своите автомобили или в непосредствена близост преди пешеходните пътеки, защото това създава непосредствена опасност децата, които се движат пеша, респективно с техните родители, да търсят начини да заобикалят превозното средство и да попаднат в риск от сблъсък с други прииждащи автомобили. А другото, което категорично би следвало да се спазва, а малко родители си спомнят, когато са учили закона за движението по пътищата, че когато слизат пешеходците, когато слизат от автомобилите, пътниците трябва да слизат през вратите, които са от страната на тротуара, за да бъде осигурено на непосредствено движението на пешеходците на безопасна площ. Така че това е един от основните съвети към родителите, да може да осигурят не само безопасността на своето дете, а да помислят за безопасността и на децата, на всички останали хора. Добре, благодаря ви. Чухте какво каза инспектор Мария Ботева. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стела. Важни неща отново чухме. Статистиката говори сама за себе си. В крайна сметка спазването на правилата в този случай особено е много важно, що се отнася до това да пазим себе си и околните на пътя. Но понякога спазването на правилата означава и една добра подготовка за шофьорите. Да продължаваме тази тема, но от друга гледна точка, защото автоинструктори готвят протест заради липса на компетентност и затрудняват работата на учебните центрове. Какво предизвика тази реакция? Кой ще протестира и кога? И всъщност има ли все още някакъв шанс протест да няма и да се променят нещата, които притесняват автоинструкторите? За това ще говорим сега с Йонко Иванов, председател на Съюза на преподавателите по автомотоподготовка. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Да започнем именно с това. Какво в наредбата за условията и реда за обучение на бъдещи шофьори не ви харесва и ви притеснява? Бих започнал с чудесния репортаж, който вие показахте току-що, защото в него има нещо, което в тази наредба, която е написана на тъмно, не съществува. И с едно пожелание от ваша страна, от вашата, към вашата аудитория, че бихме могли всички заедно да подадем една кампания с последните думи на колегата, който каза, че много родители не спазват закона и спират на пешеходни пътеки. Знаете ли колко просто и елементарно е, ако се сложат 6 колчета на разстояние 5 метра преди пешеходната пътека или 6 конуса и да се очертае това правоъгълниче, нито една кола няма да може да спре пред пешеходната пътека. То пише в закона, че не трябва да се спира на пешеходната пътека. Да, но ние не го спазваме. А защо след като не го спазваме, общините не си го направят това нещо? А защо не се губяват шофьорите, които паркират там? Това е другата страна на нещата, да, разбирате ли? Но след като ние нямаме възпитанието да спазваме тези неща, принудително ще го направи. Слагайки тези конуси, отделяме автомобил от пешеходната пътека, отваряме възможността за поглед и на пешеходеца, и на водача на автомобила и предотвратяваме евентуалното пътно-транспортно произшествие. Предполагам, че това го обяснявате и на курсистите, когато ги обучавате. Значи ние го обясняваме го и на всичките институции, където участваме в работните групи, но за съжаление всяка една институция работи сама за себе си. Именно това нещо провокира напрежението, което се създаде. Да поговорим конкретно, за това. Да. За това какво, в какво видяхте лобизъм, например, и административни преди да започнем коментара на това, защото виждате колко документи съм донесъл, в момента трябва да благодаря на автомобилна администрация, че това, което ние не можахме да направим в продължение на 15 години, а именно да обединим автоинструкторския бранш, те успяха със своето бездействие и нелепи действия да го направят за много къс период от време. Така че бранша за пръв път от 15 години е обединен изцяло. А т.е. всички подкрепят такъв всички протест? Всички, с изключение на една организация, която е проводник на тези техни интереси. Да, това е важно уточнение, защото при започнем по конкретика да ви кажа, остава впечатление, че тук става борба някаква между автоинструктори, между школи, а не говорим конкретно за добра практика. Лобизъм. За... Става дума за лобизъм с прокарване на корупционни схеми. Защото как? На финала ще го кажа и това нещо. Какво се цели? Едно нещо, което се коментира от една година, а именно прокарването на една електронна система за контрол с селфи и проследяване по какъв начин се провежда обучението. Казаха, че няма да има селфи, нали? Боже, Господи! Ама двамата министри на 14 януари казаха, че няма да има такава система. 6 месеца по-късно на протеста те
Те подлъгаха хората, но нека да започнем подред. В момента тази наредба, за която става дума, преди това обаче искам да покажа. Това са 16 страници с по 12 човека, няма да ги показвам, защото с имената си, които чакат в продължение на месеци да се явят на изпит. Тази администрация в продължение на 3 години не направи нищо, освен да направи пълен хаос в начина, по който се провежда изпита и в начина, по който се взимат датите за изпит. Датите какъв е за този изпит? Начин, който е? Начина, който е, че в събота бяха пуснати 8 комисии за София. От тези 8 комисии ние треперим и спадаме в стрес, когато пуснат начина, по който се взимат тези изпити. Една фирма си взе 4 комисии, след като няма 4 учебни центъра. Тя успя да ги вземе. А на стената излезнаха, че комисиите са резервирани. Друга фирма взе 2 комисии и ги продаде на същата тази фирма. Ама сега с тези нови разпоредби, това как ще се промени според вас? Говорим за корупционните практики, които проводник на тях са автомобилна администрация. Сигналите, които ние ги даваме, че изпитите се взимат предварително от определени фирми, до момента не получават отзвук от тях. Това е първото нещо. Тези хора, които чакат, в момента, в който излезе изпълнителният директор миналата седмица и каза, че няма напрежение в страната за изпитни дати, 220 човека чакаха във Велико Търново заявяване на изпит по теория. Не по практика. По теория, където теорията може да се проведе от хигиениста в автомобилна администрация, защото всичко там е електронизирано. 80 човека чакаха за изпит за категория А. И насрочиха дата... Не е ли проблем, че няма достатъчно капацитет хора? Ето, втори е проводник на корупционни практики. Когато 80 човека чакат, някой ще отиде и ще даде пари на шефа на фирмата и той ще го пусне преди останалите, за да се яви. А останалите ще трябва да си плащат, защото ще се явят след 2 месеца. Това беше тяхната работа и тяхното задължение на това милиционерско дуло. Ама пак, господин Иванов, ви питам сега, така, с новата наредба, как така, това ще се промени? Ето лобистките текстове, няма да се промени, защото на тях ми е поставена една задача. Задачата е да се прокара тази електронна система, защото там са дадени пари. Няма ли да е по-лесно? Ето, казвате, нищо няма да бъде. Нека да вървим подред. Вкарват се 4, не, а 6 лобисти текста. В момента, в който вие представяте много добре ситуацията в България, COVID-19 се разраства в световен мащаб, икономическа, финансова криза, те натоварват допълнително учебните центрове с едни нови изисквания. Понеже не могат да се справят с така наречената корупция при тях, казва, че има корупция, до сега разрешителното се даваше от тях, от Министерството на транспорт. Те ни вменяват още 4 институции. Едната е застрахователите. Вкарва се застраховка професионална отговорност. Ако отидете в кодекса за застраховане, ще видите, че това са брокери, търговски агенти и така нататък. Никъде това нещо не влиза. Някой има лобистки интерес за застрахователите и го вкарва това нещо ние да плащаме. След това отиваме изисквания за пожарна безопасност. Това нещо в момента пожарната минава от всякъде и си го прави и ни прави актове, ако ние не отговаряме. Обаче трябва да отидем и до тази институция. И оттам трябва да вземем документ, за да ни се даде разрешение. След това отиваме на най-важното нещо, което е да имаме регистрация като търговски обект. Това означава, че в нашите автоучилища в момента работят преподаватели, не работят закупчици, не работят магазинери. Никъде в момента в България не се изисква за езиковите школи, за компютърните школи, за детските занимални на дечицата, които лятото се занимават и се обучават. За всички такива учебни дейности не се изисква такова разрешително. Но някой, понеже иска да отпаднат фирмите и да не работят, го вкарва като допълнително нещо. И не на последно място, документ за служба по трудова медицина. Забележете, този документ, който го вземеме, на нас ще ни дава, те ще ни указват колко човека да бъдат в залата. Когато навсякъде се говори, че обучението може да е дистанционно, в електронна среда или може да бъде онлайн. Всичките тези неща. Така. Още едно нещо, свършвам с него и ви давам възможността да зададете правилните въпроси. Още едно нещо. Автомобилите трябва да бъдат на учебния център. Или закупени на лизинг. Няма такова понятие. България е свободна, демократична държава. В Европа няма такова задължително изискване. Нов лобистки текст. И не на последно място това, което се вкарва, че ако ние нарушиме закона и ни вземат една точка, 2 години няма право да работим. Някой ще ни отнеме дипломата. Шефовете на автомобилна администрация ще ни отнемат правото да работи. Което добре, е право само на съда. Това, което сега изреждате, не означава ли, че все пак се опитва държавата и институциите да вкарат някакъв ред? Да е ясно кой сега, за какво сега, отговаря. Сега всичките тези кажа. Административни тежести, както вие ги наричате, се, все пак сега минават ви през някакви институции. Това е концепцията на Държавната агенция по безопасност на движението. Тази концепция се казва, че обучението трябва да бъде така, да бъде разбито и това, което го казаха съответно вашия репортер и пътна полиция, че трябва да се въведе фазовото обучение. Обучението на
мотористите, на мотоциклетистите, на велосипедистите, на хората, не които само, са там. Не само, господин Иванов, ние преди с вас сме говорили в нашото студио. Секунда вчера само. Даже поставихме отново тази тема. Младите водачи, къде и как се учат сега? Минават ли полигон? Карат ли на магистрала? Карат ли нощно време? Карат ли при различни условия? Много обстоен отговор ще ви дам. Много обстоен отговор. Само да приключа с административната тежест. Не, това е важно, защото също ние говорим за документи, говорим за корупционна схема. За корупционна схема, която и правителство, и премиер, и министри казват, че не трябва да съществува. Те казват, че трябва да се намали административната тежест. Няма ли сега тежест? Да има и контрол на часовете, когато... Има го и в момента, те не си вършат работата. Тези хора не правят нищо. Получават заплата между 2 и 4 хиляди лева и не правят нищо. Топлят едни луксозни столове. За 3 години и половина... Системата, няма ли да се вижда кой колко е да карал, колко не да часове? Да ви снимам какво правите. И вие да ме пуснете във Фейсбука, и аз да ви пусна след това във Фейсбука. Секунда, довършвам си нещата. Държавната агенция казва, негативни от прекалено администратиране се изразяват в понижаване на конкурентоспособност, повишаване на цената, защото тази цена ще скочи минимум с 300 лева, без да доведе до качество на обучение. Още? Над 1000 лева ще отиде. Понижаване на качеството. Понижаване на качеството. Доколкото за извършване на дейността е важно да се налице формално съответствие с редица изисквания. Формално съответствие. Ние ще плащаме на всяка една институция под масата, за да може, ако не е изчистена стаята или има паузи. Ще плащате под масата, не е ли решение в крайна сметка? Ма ние до сега плащахме на един, сега ще плащаме на 4. И ние ще си го вземем от вас. Ние ще го вземем от хората, които идвате при нас. И не на последно място, в заключение какво казва Държавната агенция? Аз не знам, Държавната агенция е подчинена на Министерски съвет. В заключение казва, задължителност на обучението и държавен изпит за придобиване на свидетелство. Намаляване на административната тежест на лицата, провеждащи обучение. Това, ако е намаляване на административната тежест, аз от утре няма да се занимавам с това, тази дейност. Което... И последното, което е, съответно, улеснен достъп за кандидати до държавен изпит за придобиване. И от тук идвам на вашия въпрос. Това, което вчера господин Рановски го съобщи на неговия брифинг. Обучение, той казва, че в момента се обучавали хората за една седмица. Тези хора са не само некомпетентни, те са и технически неграмотни и не са включили самите наредби, върху които те се упражняват. Господин Иванов, тъй като става около минутка до края нашия разговор, това, което мен ме притеснява, извинявайте много и сега в този разговор, ние се говорим за административни тежести. Само, че голямата тема е за обучението и това какви хора карат коли след това на пътя. Отговарям ви, обучение как... за една седмица не може да съществува, защото има информационна система, която не допуска хората, добре, ако те не са минали 22 дни. Добре, как може да се подобри всичко тогава изпит, вас? Той ми говори за изпит. Той говори за изпит на два етапа. Изпит в градски условия, изпит в извънградски. Те не могат в момента да направят изпита в градски условия, чакаме с 3 месеца. Не могат да го направят в последствие в извънградски. Вие той говори, предлагате ли той нещо? Говори... Това е въпросът да, предлагаме. Ми как да стане по-добре? Той как говори, да че трябва да има хора, които да не са на граждански договор. 30% от момента неговите служители са на граждански договор. Значи в администрацията може да се на граждански договор, а при нас не може. Ние сме мошенниците, не те не са мошенници. Има така. Проблем. Проблемът е, че има много неподготвени. Заповядайте днес в 11 часа. Ще има всичките организации пресконференция. Те ще кажат и за срещата с двамата министри. Аз тази тема си оставям на колегите. Пускаме официално писмо до министър-председателя. Тези две наредби да бъдат спряни. Със среща с него, ако това нещо не се случи, защото има лобистки интереси, които прокарват корупционни схеми. Ако не се случи на 7-ми, елате и следете протеста, който ще се разрази в цялата ние страна. Ние следим тази тема и аз ви благодаря за това, че приехте нашата програма. Хората се обучават защото... добре, но не могат да се явят на изпит. Тези хора, които спират нашата работа с бездействието си и с нефилни документи, които ги пускат, тук речат, не става това, дума само нещо. За документите. Няма тук диалог. Дума ние само отидахме за диалог, те извадиха административна брадва. Благодаря ви много за това гостуване. В крайна сметка мисля, че можем да се обединим за това, че трябва да има добро обучение на всички шофьори, защото това със статистиката не може да продължава като катастрофи на пътя. Благодаря ви, продължаваме, очакваме ви отново. Само за секунди започваме и политическите разговори в нашото студио. Разбрахте вчера и политическият акцент от деня беше напускането на шестима депутати от БСП, напускането им от парламентарната група, в знак на несъгласие с политиката на Корнелия Нинова. При мен вече е един от независимите, Николай Иванов. Добро утро, здравейте. Здравейте. Какво се случва в БСП, така че да сте несъгласни с тази политика и да решите нещо подобно като кардинална стъпка в крайна сметка? През последните 4 години в БСП настъпи една много тежка трансформация, която доведе до подмяна не само на идейната същност на партията, но и начина и на функциониране.
Тя се изразява с това, че БСП се отдалечава от идейния си образ, макар и прикрито зад лява фразеология. Принизи се ролята на колективните органи. Взимат се еднолични решения, макар и формално облечени в съгласуване с най-тясното ръководство. Партията се превръща в лидерска и електорална, за съжаление. И веднага, като казвате това, ви отговарят. Как лидерска партия, когато самата Корнелия Нинова предложи пряк избор на лидер, когато самата тя ограничи мандатите си, т.е. на всеки лидер? Ще коментирам и това, разбира се, но да довърша, че тази трансформация се изразява и в едно много тежко разделение между ръководството и най-близкия кръг и инакомислещите. Чуждото, по-скоро различното мнение вече не се приема и се отправят тежки обвинения към всички, които го изразяват. Включително и мантрата, че се разчистват сметки с опозиционерите. Включително и мантрата с това, че всеки, който има различно мнение, е пета колона на ГЕРБ в партията, която продължава и в последните часове. И всичко това, разбира се, намери своя израз в прекият избор и в избора на Конгреса на колективните органи, което макар и формално да изглежда като някакъв израз на вътрешно партийна демокрация, беше по-скоро фасада на вътрешно партийна демокрация. И прекият избор, който, нека да припомня, че беше проведен по правила, които първо не бяха приети от избраната от Националния съвет комисия за подготовката им. След това бяха приети в Националния съвет, приети в кавички, без кворум. Бяха дописани от Централната избирателна комисия, доведоха до един пряк избор, който, разбира се, обикновените социалисти изпълниха. Защото смятаха, че това е тяхно задължение, но в крайна сметка и този командно-административен начин, по който бяха избрани новите колективни органи, показа една тенденция, която води до лично за мен до много тежки ценностни различия. Това не е ли подманяване на партията, както казват, смяна, идват нови лица, с което вие сте несъгласни и за това напускате, казват? Тази промяна и подмладяване е необходима на партията. Ние останахме едва 80 хиляди. Или доскорошните ми другари са толкова. Въпросът е, че и конфликта между поколенията в партията води също до тези тежки трансформации, които със сигурност водят до намаляване на доверието на БСП в обществото и резултатите от частичните избори го показах. Ами на база това, което преди малко казах, на база на неприемането на различното мнение и на възможността за истинска вътрешно партийна демокрация, истинска дискусия в партията. А вие от тук нататък как ще се държите в Народното събрание? Ще продължавате ли да бъдете опозиция или може би или ще подкрепяте управляващите в дадени? Категорично оставаме на същото си опозиционно поведение. Искам още от сега ясно да заявя. За нас настоящото управление е загубило доверието на българският народ. Колкото по-скоро се стигне до предсрочни парламентарни избори, толкова по-добре за виждате всички български граждани. Виждате ли като министър-председател следващ Корнелия Нинова, например? И няма да, искам и това да заявя категорично, няма никакъв случай да подпомагаме с регистрацията си кворума в Народното събрание. Оставаме на твърди опозиционни позиции, както сме били досега. А на въпроса ми, ако БСП естествено спечели доверие и може да управлява, независимо дали са май в коалиция, Корнелия Нинова като министър-председател, виждате ли? Не искам да коментирам това, когато българските граждани със своя вот дадат доверие на политическа сила или коалиция от политически сили, които могат да съставят правителство и да управляват, и надявам се това да бъде добре, то тогава ще се вземе съответно решение от партия или коалиция от партия. Готова ли е БСП да управлява? Тогава така ще задам въпрос. С всички тези противоречия. Напускането ни на БСП и избирането на участието ни от тук нататък в Народното събрание като народни представители, не членуващи в парламентарна група, изразява и нашите притеснения за това, че БСП все още няма готовност за управление на страната. А в коалиция, евентуално, с кого биха могли? Вероятно, следващото управление ще бъде коалиционно. Невъзможно е политическа сила да спечели достатъчно подкрепа, за да управлява сама. Това ще бъде дискусия в БСП, която предполагам, ще започне съвсем скоро. Има ли промяна в отношението полста Радев Нинова според вас? Има външни белизи за това, но ми е трудно да коментирам, тъй като това, което е публично, все още не ми дава възможността да разбера дали наистина има някакъв тежък конфликт.
Да, но все пак казвате, че има някакви такива белези. Да, казвам, че особено в последните дни с участие в медии на бившия началник кабинет и на други, включително на самата Корнелия Нинова, показват, че като че ли има някакво напрежение. Но защо? Кой се промени, Радев или Нинова? Трудно ми е да отговоря на този въпрос. Имаме един зрителски въпрос към вас. Напускането на тези депутати, в което в това число и вас, ще укрепи ли позицията на новото ръководство? Ви пита наш зрител. Начинът, по който беше избрано новото колективно ръководство, предполага липса на каквато и да е съпротива срещу всички решения, които ще налага председателя на БСП. Така че аз не очаквам нашето напускане по какъвто и начин да повлияе, тъй като на практика този комфорт на вземане на решения в националните колективни органи вече съществува след избора на Конгреса. Това е отговора на Борислав Димитров, който той е получен. В крайна сметка нещо подобно не се е случило отдавна в партията. По този начин има и някаква символика на напускането на толкова депутати. Ние не сме търсили символика, казах ви, въпреки че е изключително тежко решението, то е резултат на наистина ценностни разминавания с това, което се случва в БСП. А ще ви видим ли в друга партия на следващи избори като кандидати? Нашите биографии са свързани с политиката и с БСП, разбира се. И използвам и възможността да благодаря на всички мои другари за този 20 годишен път, който изминахме заедно. Така че нашият опит и експертиза се надяваме да остане в полза на хората, да, които сме поели, към които сме поели ангажимент. Добре. Благодаря ви. Новините в 8. Благодаря и аз. Вече 7 месеца живеем в извънредна ситуация, свързана с пандемията от COVID-19. Настъпаха ли вече и критичните месеци и под контрол ли е всичко? И на вашите въпроси в днешният ни ефир отговаря доцент Ангел Кунчев, главен държавен здравен инспектор. Здравейте, добро утро. И като казах ваши въпроси, преди малко също коментирахме, че наистина доста такива има зададени към вас на нашата фейсбук страница. Можете още да задавате, уважаеми зрители, разбира се. Ще започнем с нещо, което наистина през тези месеци се превърна в ябълката на раздора. За и против маските, колко са те нужни и колко не. Миро Илиев ви пита, как едно нещо голямо 0,5 микрона бива спирано от парацал с дубки 0,5 мм? Говори за вируса и маските. Разбира се, че ако е парцал и е с такива размери, няма да го спре. Само че това, което ние препоръчваме са носи, са различен тип маски и съответно те дават различна ефективност на защита. Имайте предвид, че вирусът не лети в пространството сам. Да, той е много малък, но той е върху частиците, които ние изхвърляме при говор, още повече пък при викане, кашлица, пеене, кихане и така нататък. Тогава и количеството и скоростта на излитване са много по-големи. И когато има механична преграда, която ограничава излъчването на тези частици, то ограничава и разпространението на вируса. Ако бяха само чисти вируси, които да излъчваме, може би щяха да минат. Но не е така. Но доцент Кунчев, не се ли оставиха твърде много възможности за вратички, да кажем, на тази забрана или по-скоро заповед да се ползват маски? Има места, където те не се ползват. И това е факт. Дори на закрити обществени места. Аз бих казал, че на повечето места не се ползват и естествено резултата от това е пак едно покачване, което виждаме. Тоест, липса на контрол е проблема тук. Вижте, няма как на 7 милиона народ само чрез контрол ние да наложим носенето на маски. В края на краищата ние сме лекари и препоръчваме какво трябва да се направи. Всеки има глава на раменете, може да прецени това важно ли е за него или не, отговорен ли е към останалите, защото забележете, носенето на маска по-скоро е отговорност не към собственото, а към чужото здраве. Тъй като маската е най-ефективна, ако се носи човека, който излъчва вируса. И тъй като в 60-70% от случаите при нас много от хората, които носят вируса, нямат никакви признаци самите. Те може би не знаят, че са носители в повечето случаи. Носенето на маска всъщност предпазва останалите от това ние да ги заразим. И в по-малка степен да не се заразим самите ние. Тук е важен личният пример. Може би сте попаднали на различни публикации във Фейсбук последните дни, че и премиера го виждаме на места, в които не ползва маска, между другото. Направихте ли му забележка? Вижте, всеки отговаря за себе си. Според мен премиера на доста места носи маски, но там, където си позволи да не носи,
виждате, че пък има реакция. Вчера бяха направени актовете и на двете партии в София, сега и на Министерски съвет за това организирано посещение в Ловеч. Така че, когато имаме данни за неспазване, ще предприемем и съответните по закона мерки. Да поговорим малко и за училищата. И един, ще започнем с един въпрос и на Йорданка Георгиева, след малко ще ви го задам и него, защото става дума повече за доверието, но като говорим за училищата и отваряме тази тема в момента, това ли са местата на разпространение основно? Можем ли да говорим за огнища, за кластери? В никакъв случай. Това, което, ако се спомнете в един разговор, още при да започне учебната година, казах, че това, което става в обществото, ще стане в училище, е точно така. Само, че в момента в училището става в доста по-ниска степен. Броят на случаите, които да кажем вчера имаме 276, вижте какъв процент от тях са в училищата и ще разберете, че наистина средното носителство и разпространение в училище е много по-низко, отколкото нормалното в обществото. Но защо да има не говорим пък за такива кластъри, взривове, както сега в Бургаско, в Търговишко, да, където Габрово са засегнати много хора. Да. Но какъв е проблема с училищата и може ли да се очаква, че ще бъдат затворени? Откъде тръгна тази спекулация, че до края на октомври отново всички ще имат дистанционно обучение? Ами аз съм решил да не отговарям на спекулации, защото не можем да надговорим хората, които непрекъснато пускат слухове. Значи, казваме каква е истината. Не, няма да има затваряне на всички училища. Да го кажа кратко и ясно, за да е ясно на всички. Ще има затваряне първо на паралелки, където установим носители на вируса. И то не затваряне, а минаване на електронна среда на обучение за 14 дни. Когато се уверим, че всички няма нови случаи, че всички контактни са отрицателни, ще се възстановява ходенето нормално училище. Ако са засегнати няколко класа, тогава вече може да преминаваме към затваряне на отделно училище. Ако пък е много висока заболеваемост, защото ние в момента имаме страни като Израел с 33 пъти по-висока от нашата заболеваемост, тогава вече може да говорим за затваряне на училища в населено място или в отделен регион, ако заболеваемостта е много голяма в дадена област, анализ, но не казва, и на национално ниво. Така. На национално ниво, вероятно, това ще се наложи по време на грипната епидемия февруари или март или края на януари, ако се достигнат такива нива. А нали казаха тогава и министъра, че дори при грипна епидемия ще се... Точно така. Всъщност не говорим за прекратяване на учебния процес, а преминаването му към дистанционно... То не е точно дистанционно, в електронна среда обучение. Тоест, ако има изобщо някакво изцяло електронно обучение, то ще е заедно с грипната епидемия. Точно така. Тази година няма да има грипни ваканции. Ще има преминаване към обучение в електронна среда. Напълно, ако има и грипна епидемия. Добре. Сега с един въпрос на Татяна Антонова. Тя разказва за своя личен очевидно опит. Синът ми вече месец има положителен тест, без да има симптоми и му налагат карантина. Какъв е смисъл от 14-дневна карантина, като вирусът се задържа повече от месец? Или да не вярваме на тестовете? На тестовете никога не трябва да вярваме на 100%. Първо, зависи какви са тестовете. И второ, има такива случаи, макар и значително по-рядко, в огромната част от случаите, бих казал над 90%, след установяване на вируса, човек спира да бъде силно заразен още на 6-7 ден. Дори някои страни в Европа и в света, в Европа вече 3 страни, намалиха карантината от 14 на 10 дни, а някой вече започва да говорят и за 7 дни. Точно поради тези причини. Има обаче отделни случаи, когато установяваме частица на вируса доста дълъг период, понякога месеци. Имахме случаи на възрастна жена в Кюстендил, която от началото на епидемията в болницата положително и продължава да дава положителни проби. Това не значи 100%, че тя е заразна и смисъл от карантината има. Аз да попитам, ако тя беше майка на здраво дете и знае, че в класа има носител на вируса, щеше ли да е съгласна това дете да продължава да ходи? Разбира се, че трябва да се вземат мерките, както при всички други заразни болести. Ако има носител, той да бъде изолиран за определен период, така че да гарантираме на останалите здравословна среда. Доцент Кунчев, сега един от основните проблеми, който не веднъж, за който стана дума, е различната информация, която се получава все още от хората. Възобновява се работата на щаба с пресконференции. Между другото, кога ще е последна, първата такава? Утре. Утре да. Ще се съберете. Йорданка Георгиева пита, именно във връзка с доверието, според нея това е основният проблем. Оттам и на спазването на мерките. Не е ли това най-голямото предизвикателство за щаба да намерят начин по адекватен начин да разясняват, за да бъдат разбрани и чути? Вероятно е така. Аз споделям мнението, че липсата на достатъчно доверие и масовото разпространение на фалшиви новини пречи страшно много на нашата работа. Така,
тройва съзнанието на хората, кара ги да не знаят на кого да вярват, слушат различни източници, понякога и мнения дори от лекари различни, което е много лошо. Когато си в рискова обстановка, когато си, айде, не ми се искаш да използвам думата война, ама то си е война в момента, извиняйте, света загинаха 1 милион души. Трябва да има единоначалие. Трябва да има яснота какво се прави и какво не. Различни мнения може да има. Аз не искам да запушвам устата на никого. Но когато очевидно говориш неверни работи, когато очевидно не се съобразяваш с фактите и действителността, е пък трябва тия хора малко да се поспрат. Аз се наслушах на такива невероятни глупости, меко казано, че не искам да влизам в диалог и затова отказахме и, ако си спомнете, такъв, как беше наречен диспут, какъв диспут? На кое? На науката и на фактите срещу глупости в интернет. Няма да има диспут. Да, ние ще продължим да казваме истината. Дай Боже повече хора да се слушват нея и да не вярват. Аз мисля, че те и сега са мнозинство, но за съжаление има и такива, които правят направо изстъпления. Тогава сега... как отговаряте на критиката, че до момента имаше и други вируси, имало и други сериозни заболявания, но никога не са били затварени хора по домовете? Кое от тези заболявания се разви толкова бързо, беше ново и неясно и за 1 милион жертви? Имаше и по-заразни, по-голяма, да. Нека аз да ви припомня. Имаше тежкия остър респираторен синдром. Точно така. След това имаше Медитериан, средиземноморско, който беше с доста по-висока смъртност, около 30%. Смъртност, да. Само, че се така самоизолира в рамките на 2-3 месеца. Той не може и да излезе ефективно от Близкия изток, от Кувейт, Саудитска Арабия. Тоест сега с COVID-19 какъв е проблема? Че по въздушно проблема, се предава много бързо. Точно така. Той обхвана прекалено много големите, всъщност целия свят. Продължава да заразява страшно много хора. Бройките последните 2-3 седмици скачат неимоверно. Ние достигнахме върхове, които нямахме дори през април-май, когато беше първата вълна, върха на първата вълна. Така че няма как да се омаловажава заболяването. Пак казвам, когато са заразени 30 милиона и са починали 1 милион, не може да говорим за измислени заплахи. Като говорим за увеличение брой на заразяване, включително и в Европа, в страната има и пикове и спадове на статистиката, поне това показва. Какво ще правим с мерките? Предвиждате ли нови такива? На базата и на разпространението, виждате, в Европа затварят по-рано, например, заведенията, има контрол с PCR-тестове по границите. Нещо в нашата страна ще се промени с мерките? За момента, поне на нивото, на което се намираме, аз не виждам причини за промяна, корена промяна в някои от мерките. Сега аз не съм склонен като други колеги да казваме, не, сигурност няма да се направи еди какво си. То вероятно Израел и мисля, че няма да се направи, като стигнаха тази заболяемост, затвориха държавата за 3 седмици. Човек няма право да излиза от дома си там. Сега аз не мисля, че стигнем до такова нещо, но все пак всичко зависи от ситуацията. Факт е, че такова затваряне масово на градове с контролни пунктове и нито обсъждаме, нито смятаме да предприемаме. Но пак казвам, много е малък опитът ни с този вирус. Все още не знаем, дай Боже, да получим най-сетне тия ваксини, да разчитаме на тях, защото това би решило така проблема перманентно и сигурно. Но поне още година, според мен, ще се занимаваме с него. Като казвате ваксини, тук говорихме с доцент Околийски от Световната здравна организация. Те безплатни ли ще бъдат тогава, когато ги има, за всички желаещи? Да, идеята е държавата, това, което през механизма, който Европейския съюз организира за 27-те държави, е ние да получим ваксините, да ги платим и те да бъдат безплатни и доброволни за всички желаещи. Да поговорим малко и за здравната система и нейната готовност. Продължават личните лекари да казват, ние нямаме право да назначаваме, да даваме направления за тестове. Тук някаква промяна трябва ли да бъде направена? Няма ли да се обличат и РЗИ-тата по този начин? Обсъждаме варианта. Аз лично съм привърженик повече на това да имат свобода лекарите да могат да правят такива изследвания. Те и сега могат. Няма никакъв проблем личен лекар, ако има достатъчно основания да назначи такова изследване, само че трябва районната здравна инспекция да го потвърди. И това става на много места. Така че те могат да се възползват от този механизъм, но с настъпването на есенните вируси, те все по-често ще имат такъв проблем. Сега за щастие индустрията започва да предлага, аз вчера видях анонси, че вече има
тестове, които включват едновременно и коронавируса, и очакваните грипни вируси. При това са бързи в рамките на няколко минути. Има ли ги тук в България? Очакваме да пристигнат до края на месеца, така че до края на месеца всъщност е днес. Да. Така че предполагам, следващия седмица ще разполагаме с тях. Ще се опитаме да осигурим и на районните здравни инспекции, и на личните лекари, така че да им е много по-лесно да се ориентират в една по-сложна ситуация, работейки с няколко вируса. По-скъпи ли ще бъдат тези тестове? Кой ще ги поема? Не, напротив. По-ефтини са. Сега точният механизъм е рано да кажем как точно ще стане, но във всички случаи ние се възползваме от тия възможност, защото решават проблема на много ранен етап. Изпусна ли се момента лятото да се създаде болница, в която да се лекува само пациенти с COVID-19 и това не би ли облекчило болницата като цяло? Аз разбирам колко това изглежда привлекателно на пръв поглед. Само, че разпределението на случаите и в момента е много неравномерно. Много неравномерно. Да, чухме го това и директора области, на Пирогов, като, че определени болници са много натоварени. Като Благоевград, като Смолян, сега вече Бургас, където капацитетът е почти запълнен. И същевременно имаме райони, в които имаме много малко случаи. Северична България все още е много запазена, като изключим Добрич. Така че къде да я построим тая болница и да возим хора от цяла България да ги случаваме там, то нито за тях е удобно, нито пък епидемиологията го препоръча. Когато говорим за разни болести, е най-добре да лекуваш случая там, където е възникнал, а не да го разкарваш и цялата страна. Така че ние продължаваме, ще реагираме на място, където е необходимо. Виждате в Бургас, ясно е на кой етап какво се включва. Ето включваме болницата Файтус, така че тя да поеме там с 20-30 легла допълнителното натоварване. Това го правихме на много места. И в Ямбол, и Сливен, и във Варна, знаете където се наложи. Пазарджик също. И има яснота с какви легла разполагаме. Аз продължавам да твърдя, че сгради и легла имаме колкото искате, включително и апаратура. Но еднакво ли са натоварени болниците, място... не само по място, говоря. Остава впечатление, че само ВМА, Александровска и Пирогов поемат повечето пациенти, да им говорим не по-тежките. Не така, има доста повече, поне още 5-6 болници, които активно лекуват в момента в София. Това частните също сме ги включили. Първо в Пловдив направиха такава организация и те поеха абсолютно равностойно на това равен като останалите, а сега вече и друга, включително и в София. Лекува се и в София Мед, и в Аджибадем, и в Токуда. Насякъде, където има възможности и отделения, инфекциозна болница се приема такива болници. Как се движим ние в момента с разпространението на коронавируса? Има ли критична точка, защото и това като прогнози са постоянно променящи се? Има ли нещо, което веднага би светнало червената лампичка като достигане на брой заболели или процент поне? Вижте, ние наблюдаваме много показатели. Разбира се, че за хората най-неразбираемо е каква е бройката за изминалия ден. Тя расте. Сега, ако този въпрос ми го бяхте задали преди 10 дена, ще да ви кажа, че сме в перфектна форма, защото бяхме 26 мисля от 29 страни. Сега започна един ръст, за последната седмица той е около 30%, който следва ръста, който започна в почти всички страни, най-вече в Испания, Франция, Южна Германия, Великобритания и така нататък. Докъде ще стигнем, ще видим, първо, и второ, то е функция на нашето поведение. То е функция на това колко не спазваме правилата и колко даваме възможност на вируса да се разпространява ефективно. Така че не трябва винаги да го приемаме като нещо, което идва от някъде. Идва от това как се държим. Аз ви питам и в контекста на въпроса за това къде е границата между политическите решения и здравните такива. Има ли такъв сблъсък? Политиците малко да казват, не, сега не е момента за по-крути мерки, а вие да съветвате друго. Разбира се, че има, но точно там търсим баланса в различните мнения. Разбира се, че ние като лекари понякога виждаме само медицинската страна и държим да стане еди какво си. Политиците трябва да си дават сметка и за развитието на икономиката, и за разходите, и за обществените настроения. Виждате, че това не е само български феномен. Огромни демонстрации и недоволства от граждани има в цяла Западна Европа по отношение на мерките. Очевидно, хората се умориха. Умръзнен да ги спазват, така че това е разбираемо. Но ние ще продължим да казваме какво трябва да се прави, опитвайки се да си даваме сметка и го правим, според мен, успешно. Да търсим много тънката линия, много тънкия баланс между това да не пречим на икономиката, да не пречим на хората, да не губят работни места, а същевременно колкото може да ги запазим. В същия състав ли ще бъде оперативния щаб?
Това не е мой въпрос. Министерският съвет назначава, но аз мисля, че няма никакви основания да се правят промени. А защо този път министъра на здравеопазването ще го оглавява, ако е така? Не говорим за оглавяване, говорим за това, че самите брифинги ще се правят не в Министерски съвет, а в Министерство на здравеопазването, което е голямо улеснение за нас. Между другото, и той като домакин ще присъства, когато има възможност на тях. Утре ще бъде първия брифинг. Точно знае така. Ли се кога вече? Да, мисля, че в 10.30 или 11, но не съм сигурен, то ще бъде обявено. Да, ние ще го проследим, разбира се. И накрая, какво ще кажете на хората, които продължават да ви критикуват, че твърде много плашим всички? Включително и ние отнасяме такива критики. Сега виждам във Facebook страницата ни, но в крайна сметка е важно да говорим, смятам. Не, даже това и ни съветва, че трябва да аз повече се плаша, ако започна да ни обвиняват, че не сме дооценили ситуацията и не сме взели съответните мерки. Това ще е по-страшно. А кой как възприема заплахата, вече въпрос до някакъв на лично виждане. Трябва длъжни сме да казваме истината и фактите, а всеки си го преценя според собственото. Да, ние отговаряме на всички зрителски въпроси. Ще завърша с един такъв, както и започнах нашия разговор. Много училища искат профилактичните карти, здравните, до 30, т.е. до днес от родителите. Срокът ще бъде ли удължен? Защо училищата знаят ли въобще как ще се случат нещата? Можете ли да ни кажете? Защото той беше удължен вече. Той беше удължен, няма проблеми. Вижте, никой няма да тръгне да прави проверки и да санкционира някой за това, че е закъсняло малка тази информация. Но тази информация е важна и за медицинските лица в училищата. Те трябва да знаят какво е състоянието на децата, какъв е имунизационният им статус, имат ли някакви проблеми, с които те трябва да се съобразят. Така че това е важна информация и тя трябва да присъства. Но за това, че е закъсняло с няколко дни, не е никакъв проблем. Тоест срока какъв е? Донес ли наистина? По принцип не. Могат да и през месец октомври могат да се подават тези данни. А има ли стърпване пред лекарските кабинети в момента и заради това? Няма. Точно това е, когато ние обсъждахме удължаването на срока, на мен ми се обадиха от организацията на общопрактикуващите лекари, че не виждат смисъл от удължаване, защото нямат проблем с издаването на тия документи. Добре, благодаря ви много за този разговор. Разбира се, каним ви отново винаги, когато имате и новини, каквито очакваме добри, надявам се, в следващите дни. Ще проследим работата и на Националния оперативен щаб. С първа пресконференция разбрахме от вас утре, така че БНТ ще ви държи в течение на всичко важно. Сега обаче продължаваме с един сюжет, който видяхме отново в Фейсбук, предизвика различни дебати, между другото, доста чувствителна тема, особено за столичани. За нестандартно находище на жълти павета в София. В социалните мрежи видяхме тези снимки на емблематични за столицата павета. Те се намират обаче сега в двора на детска ясла. Защо са там? Провери екипът ни. Боряна Черганова е на пряката ни линия с подробности. Здравей! Здравей, Хриси. Аз се намирам на жълтите павета, но не в триъгълника на властта, а в двора на 55-та самостоятелна детска ясла в квартал Бъкстон. Виждате, те са наистина оригинални, такива каквито са подредени и в триъгълника на властта, както казах, от 1907-1908 година от тогавашния кмет на София Мартин Тодоров. Сега обаче защо тези павета попадат тук в район Витоша, ще ни каже кмета на района, както и директорът на комплекса по детско хранене Витоша, доктор Елена Василева. Те знаят цялата история за всичко това, което се случва тук в двора на яслата. Добро утро, казвам най-напред на кмета на района Теодор Петков. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Както и вие казахте, тези павета са тук от 50 години. Сградата е пусната в експлоатация 1970 година и както колежката ще ви разкаже, това се е водило образцова ясла и тогава като подарък това е било направено в яслата. Естествено, в Столична община знаем за наличието на тези павета и те са един резерв, отделен от тези, които господин Чубанов обяви, че има на склад. Нека да кажем за нашите зрители, които не следят информацията последователно. 350 квадратни метра е резерва на Столична община от жълти павета, които могат да, така, да помогнат за заместването на тези, които се намират в момента в триъгълника на властта. Да, ако има нужда от ремонт, защото все пак при експлоатацията те се унищожават, Столична община разполага с 350 квадратни метра резерв от жълти павета и ако се наложи, тук са някъде около 200 квадрата, които когато се наложи, не към днешна дата, разбира се, имаме готовност да ги подменим с друга по-нова настилка, а тях да ги включим в експлоатация.
Защо обаче тези павета преди 50 години са попаднали в двора на детската ясла? Доктор Елена Василева, добро утро. Добро утро, добро утро на зрителите. Аз искам да кажа, че от 88 година аз съм директор тук. Преди това 2 години съм била контролен орган на това заведение, тъй като от РЗИ съм била епидемиолог. И искам да кажа, че тези плочки си бяха тук. И това, което съм научила от първата завеждаща ясла, е, че те са поставени във връзка с това, че 66-та година е започнало строителството на яслата и в 70-та година в самия 6-ти Кирковски район са излъчвали образцово такова детско заведение и е определено това заведение и като подарък на това заведение е направена тази настилка, тъй като това е било малко по-различно от всички останали други детски заведения и по този начин комисията, когато е минала, е видяла нещо по-хубаво за това детско заведение. И какво по-хубаво като подарък от едни жълти павета в двора? Павета. От тогава се питат хората и се интересуват защо са тук и така нататък. Това, което се казва, че са отскоро, не е истина и въобще не е имало реновиране от тогава, когато 70-та година е самият акт за държавна собственост. Кажете ни актовете, които носите, ето, вие имате документацията. Това е акта за собственост, който е от 70-та година за държавна собственост, а това е вече 88 година акта, който е разделена сградата, първи етаж на комплекс по детско хранене, а втори етаж е собственост на детска ясла 55. Имаме даже и акта, който от 56-та година за земята. Удържавена е тогава земята и е определена за детско заведение, специално за детска ясла. Това е наистина един много голям години подарък, защото, както знаем, цената на едно подобно паве от 1908 от Австро-Унгария, донесено в България, да стои в двора на детска градина, на детска ясла. Как ви звучи на вас лично като кмет? Аз мисля, че не виждам нищо лошо в това. И както виждам аз обаче, че само аз стоя на паветата, а вие така почтено стоите горе на тротуара. Моля, заповядайте тук всички заедно да използваме паветата. Да, да ги използваме. Така че мисля, че няма нищо лошо в това. Напротив, както казаха и за този подарък, който са получили яслата, важното е, че са тук, на лице, ясни са, няма къде да отидат. И колко седят квадрата са? Колко квадрата са? Както и ви казах, около 200 квадрата. Така че седи в допълнителен резерв. И най-важното, че са от тези автентичните, произведени точно в тези години, за които и вие говорехте, а не новите, които все пак не се знае точно дали качеството е абсолютно същото, като тези произведени преди около над 100 години. Людмила Неткова, директор на 55-та самостоятелно на детска ясла. Ако се случи така, че наистина трябва да бъдат иззети тези павета, за да помогнат на настилката в триъгълника на властта, как ще се чувствате? Как ще се чувствам? Ще ми бъде мъчно, ще ми бъде криво, но в крайна сметка каквото властта реши. Но ние си се гордеем с тях, радваме им се единствената ясла. В София даже децата, новите, които идват, на тях им прави впечатление, защото те тук, при лошо време, когато е кално, играят тук, карат си количката. Не се ли пързаля много? Ми не, защото ето то сега си е сухо, ние си го поддържаме. На целия персонал на яслата и на кухнята просто ще ни е криво. Ще си направим снимки сега, като просто не ни е идвало на ум, че трябва да имаме снимки. Но те наистина са тук много от отдавна и хората ги знаят. Сега е съвсем на финала. Доктор Елена Василева, вие как ще реагирате, ако наистина се наложи тази настилка да бъде отстранена от двора на детската ясла? Наистина много ще ни бъде мъчно, защото все пак аз тук 35-6 години съм и всички от персонала. Имам и такива, които, например, готвачка от 31-2 години. И вчера като чуха и като четоха, бяха много така разтревожени и казват защо след толкова години решиха да ни ги вземат. Така, нека да добавим, това да е финала на нашето включване. Не, няма да бъдат взети, докато не се наложи. Нали? Това е успокоението.
Категорично няма. Към днешна дата никой не предвижда да вади паветата и да сменя настилките. Така, просто отбелязваме, че около 200 квадрата жълти павета има в София, в квартал Бъкстон. И те са един резерв извън 350 квадрата, които общината така обяви, че има, като резерв за подмяна на керамичните плочки в триъгълника на властта. Това е от тук. Да, интересен казус. Благодаря ти, Боряна. Ще видим докъде той ще се разпростре, разбира се. Поне някои от отговорите, които и родители задаваха в социалните мрежи, бяха получени. Така или иначе, изборните правила обаче ще бъде тема в следващите ни минути, защото наистина в последно време и основно и за това се говори и на политическата сцена. Какви избори ще има? Започна ли подготовката за тях и кои остават важните въпроси без отговор? Тук вече е говорителя на ЦИК Александър Андреев. Здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Да припомним само, че президентът Румен Радев наложи частично вето на част от законите на разпоредбите в изборния кодекс. Сега това колко ще забави изобщо подготовката, още разглеждане на изборния кодекс? При всички случаи трябва да бъде спазена процедурата, тъй като след ветото отново текстовете на законът за изменение на изборният кодекс трябва да влезат в Народното събрание и там отново да бъдат разгледани, да бъде преценено дали ще бъдат взети предвид мотивите, изложени от президентът Радев, или ще бъде приет в този вид изборният кодекс. Отново, това вече е въпрос към законодателя, който трябва да прецени до каква степен ще се съобрази с ветото. Вие чухте какво каза президента. Сигурно сте прочела мотивите му за това вето. Споделяте ли част от тези притеснения за хартиените бюлетини и машинното гласуване, например? Вижте, аз бих се въздържал от този, да отговоря на този въпрос, дотолкова доколкото в качеството ми на говорител на Централната избирателна комисия, както винаги съм го заявявал, ние ще изпълним закона такъв какъвто е, тъй като правоприлагащ орган върху нас е възложена задачата за организирането на изборите. Разбира се, една голяма част от тези въпроси, които са поставени и на които се опита законодателя да даде решение, са били въпрос на обсъждане от експерти в много различни формати. Централната избирателна комисия на една част от тях е отговорила със своят анализ за предходните избори през миналата година, както за местните, така и за тези за Европейски парламент. Бяха поставени редица въпроси, свързани и с машинното гласуване, и с протоколите, и с въпросите за действителността на бюлетините. Т.е. тези въпроси, така или иначе, Централната избирателна комисия е поставила, тя е казала своето мнение и мисля, че то е достатъчно добре оповестено. Добре, да започнем едно по едно. Ще има и хартийни бюлетини, ще има и гласуване с машини. Поне такива са разпоредбите в момента. Как ще се случи машинното гласуване? Къде са машините? Знаят ли какви ще са изобщо? Кога ще дойдат? Към момента машините все още не може да се каже къде са и какви ще бъдат, дотолкова доколкото при всички случаи трябва вече да имаме закон, който да бъде приет, той да влезе в сила, за да може от тук нататък всичките останали след подготвителните стъпки да бъдат извършени. Тъй като към момента Централната избирателна комисия, така както и преди това съм го казвал, сме изработили това, което е проекта на техническото задание, за което като основа върху която да се работи, но разбира се, ние в момента не бихме могли да направим следващите стъпки до момента, до който нямаме ясно разписани правила, по които от тук нататък да можем да работим. До колко време машините ще трябва да дойдат в България? Това е вече въпрос, който зависи от участниците в обществената поръчка, която ще бъде обявена за доставка на машините, тъй като всеки един от производителите или пък доставчиците на тези машини има различни срокове, в зависимост от вида на машината, къде е произведена, колко време е необходимо, за да може тя да бъде самата тя произведена и тествана. Тоест, това са срокове, които, разбира се, варират между едни и други производители, но колкото по-рано бъде обявена обществената поръчка, това би било по-добре с оглед осигуряването на машинното гласуване. Така ще попитам. При едни извънредни избори или пък при едни редовни, да кажем, има повече време до редовните избори, ще има ли машини? Това е въпрос, на който аз в момента не бих могъл да ви отговоря. При всички случаи Централната избирателна комисия ще направи всичко необходимо, за да изпълни закона такъв какъвто е. Къде ще се съхраняват?
А това е въпрос, който Централната избирателна комисия няколкократно е поставила, че самите въпросът с машините не е само до осигуряването на машините. А машинното гласуване изисква решаването на редица други въпроси, които са свързани с машинното гласуване. Тяхното съхраняване, охраната на тези машини, логистичното обезпечаване на пренасянето, извозването до съответните секционни избирателни комисии. Това трябва да става с охрана. Техническото обезпечаване на тези машини с хора, които би трябвало да могат да ги поддържат и в момента, в който всяка... Информационно обслужване сега трябва да се вземе с това, нали така? Не е информационно обслужване. Въпросът е, че от тук нататък това трябва да бъде в зависимост от това дали те ще бъдат закупени или не, съответно от фирмата, която ги е наела, или пък в друг случай вече държавата би трябвало да поеме отговорността, за да може да бъдат обезпечени всичките тези ресурси, както материални, така и човешки ресурси, за да може машинното гласуване да се случи в оптималния вариант, такъв какъвто е разписан и в изборния кодекс. Колко машини ще трябват? При сега действащите текстове трябва да бъде предвидено машинно гласуване, трябва да бъде да има машинно гласуване в секциите, които са с над 300 избиратели. По груба оценка, разбира се, това са над 9500 секции, в които ще трябва да има машинно гласуване. Което означава, че разбира се, в една част от тези секции, освен една, е възможно и може би ще е необходимо да има повече от една машина за гласуване, тъй като в противен случай няма да може да гласуват всичките избиратели, които желаят с машини. В случаите, че се развали някоя машина, тя трябва да бъде подменена. Тоест, при всички случаи, повече от 9500 и 10 000 машини ще е необходимо да има, за да може да се осигури нормалното протичане на машинното гласуване. Казвате, че отправяте вашите въпроси, те са много важни, що се отнася до организацията на изборите при тези приети правила. Какво ви отговарят? Министерски съвет ли трябва да вземе тези решения, т.е. тези отговори от кого? Към момента ние сме отправили нашите питания към Министерски съвет, тъй като в рамките на действащите текстове на изборният кодекс организационно-техническата подготовка се осигурява от Министерски съвет, съвместно заедно, разбира се, с Централната избирателна комисия. В тази насока ние поставихме с няколко писма и в обсъжданията, които сме правили в Централната избирателна комисия, да бъдат поставени тези въпроси, които, разбира се, трябва да намерят своето решение. Но тук аз бих искал и да кажа, че все пак към момента имаме един приет закон за изменение на изборният кодекс, който в момента отново трябва да влезе в Народното събрание, и нека все пак да видим кои правила ще останат и в каква степен Народното събрание ще се съобрази с ветото на президента. Питам ви, защото това са важни въпроси, които отправяте, само че в момента Централната избирателна комисия дори няма председател. Така е. Дори към момента все още нямаме председател, но това ще намери своето решение. Да, то трябва, защото крайна сметка процедурата беше отново възобновена. Как ще се гарантира обаче и безопасността? Казахте за повече от една машина, например, когато трябва да се гласува в такава секция, но когато говорим за COVID, кой ще дезинфекцира? Как и на колко често това ще се случва? Химикалките включително в изборните секции. Мислят ли се тези неща? Мислиме и може да кажем, че Централната избирателна комисия и към момента в частичните и новите избори, които бяха проведени миналата неделя, предостави своите указания към общинските избирателни комисии, към секционните избирателни комисии за спазване на онези минимално необходими мерки с оглед опазването на здравето. Ще се удължи ли много изборния ден е въпроса? Няма ли да има такова забавене? Въпросът е повече за спазването на един ред, който би могъл да позволи на избирателите хем да запазят своето здраве, хем да могат да упражнят гласуването. Но към момента това не води до удължаването на изборния ден.
основните мерки, това са носенето на маските, дезинфекцирането редовно на помещенията и на съответно тези повърхности, които би могло да има задържане на заразата. Създаването на ред, за да не влизат в голяма поредица избиратели, т.е. създаването на изкуствени ограждения. Мерки, които така или иначе навсякъде и в момента в учрежденията функционират. Господин Андреев, стана дума вече и за това преди малко. Сгрешените протоколи, невалидните бюлетини, все проблеми, които излизат наява след изборите. Сега тези правила уреждат ли този въпрос? По-добре ли ще се случат нещата? При всички случаи в при така действащият закон, който разбира се ние в момента все още не може да кажем кои правила ще останат. Има моменти, които би трябвало да бъдат разгледани. Разбира се, в закона за изменение на изборния кодекс бяха приети едно от предложенията на Централната избирателна комисия, а именно всички онези данни в протоколите, които не водат до определянето на резултата на действителните гласове, в някаква степен да бъдат оптимизирани, дотолкова доколкото често пъти те са и основата за грешките при попълването на протоколите и за многото задрасквания, които виждаме. Единият преценето беше и за машините и за хартиите, че там отново ще има много сгрешения на нас на данни. В момента да, то ще остане събирането на тези данни в протоколите, но така или иначе към момента това са и действащите правила. И екзитполовете в деня на изборите остава за сега. За момента, да. Добре, благодаря ви много. Очакваме ви отново, когато вече имаме окончателният изборен кодекс, когато и да се случи това, за да говорим наистина по какви правила ще са следващите избори. След малко продължаваме с темата за общата ни история със Северна Македония. Останете с нас. Както ви казах, за история ще говорим в следващите минути за общата ни история с Република Северна Македония. Какво се случва с общата комисия и основно с проблема Гоце Делчев, проблем, който очевидно все още е на дневен ред, имайки предвид едно последно изказване на премиера на Северна Македония. За това ще говорим сега с професор Ангел Димитров, съпредседател на Комисията по историческите и образователни въпроси на България и Република Северна Македония. Добро утро! Добро утро! Казах вече, въпросът за Гоце Делчев отново трябва да бъде поставен от съвместната на комисия. Това заяви Зоран Заев вчера и той поне твърди, че комисията ще разреши този въпрос, както го е направил с Кирил Методий, Светина Лум, Климент Охридски и цар Самуил. Вие така оптимист ли сте? Това са едни много бодри политически изказвания, които се разминават с това, което говори съпредседателят на комисията от страна на Република Северна Македония. Тъй като начинът, по който той си представя нашата работа и подхода към една историческа личност като Гоце Делчев, съвсем не подсказва възможност за постигане на необходимото съгласие. Разбира се, какво предлагат те и с което ние не сме съгласни? Какво предлагаме ние, с което те не са съгласни? Вижте, когато трябва да оценим една историческа личност, ние трябва да я оценим в контекста на неговото време. За да не влизам в излишни подробности, за зрителите ще кажа само това, че нашите колеги не искат да се казва кой е Гоце Делчев, в каква среда са формирали неговите идеи и какво е същността на неговото дело, а искат да се постави акцента върху отношението от съскъсна дата към Гоце Делчев. Това дори много малко има история в такъв подход. Много повече има елементи от социология, политология, частично дори културология, нали, тъй като е елемент от формирането на една нова култура десетилетие по-късно по отношение на Гоце Делчев. Но историческия подход практически липсва. А ние сме историци. Не може една солидна, една важна и историческа личност, да бъде лековато местена, да бъде като аморфно
фигура местена в едната или другата страна и да се казва колко е удобно за нея. Аргументи от типа, ама щом има градове с името от двете страни, значи трябва да кажем, че той е важен и за двете страни. Това не е исторически подход. Между нас казано, аз лично се съмнявам, че нашите колеги там гледат на нашите срещи по друг начин, освен декларативно да се покаже, че се работи за изпълнение на договора за приятелство и добросъседство. Докато за нас всяка среща трябва да доведе до някакъв резултат. От кога не сте се чували, не сте се виждали с вашите колеги? Сега веднага трябва да кажа, че в момента се водят разговори за следващата среща, която трябва да бъде в Скопие. Още не сме уточнили датата. Нашето предложение беше за 15 и 16. От страна на моя колега има съгласие, но той трябва да уточни октомври, там на място. Октомври говорим, нали? Говорим за октомври, тъй като те закъсняха много с идеята, която беше принципно, нали, съгласие имахме да проведем среща през септември. Но се обадиха чак към края на септември. Така че... От кога не сте се събирали всъщност? Колко време стана? Ами 10 месеца. Заради COVID, това е близо една година. Не, прекъсването на работата стана още в края на ноември с аргумент от страна на нашите колеги, че предстоят предсрочни избори. Да. Макар и след 4 месеца. Така че отлагането им още веднъж на тези избори и разбира се, но всичко пандемията... това, което казвате сега и за Гоце Делчев, дава ли основание да се смята, че комисията вече дори е изчерпана и няма смисъл? Толкова никой няма да направи никакъв компромис. Ама вижте, целият проблем е, че в подхода на нашите колеги не предвещава движение напред. С едни чуждици, аз това не са термини, сега не искам да обременявам зрителите, употребата на чуждици в изказванията, с които да се обосновава уж нов подход, всъщност означава бягство от сериозния исторически анализ. Изправени сме пред един такъв подход, който действително ме кара да мисля, че там нещата се възприемат само от гледна точка на декларативно, от гледна точка на желанието да се демонстрира някаква работа. Тогава, извинявайте, че така ще попитам, обаче не ви ли губят времето в такъв случай? Ако така стоят нещата и наистина няма никакво сближаване, защо се събирате изобщо? Ами вижте, това е политически въпрос. Ние се събираме и комисията съществува, съвместната комисия, тъй като това е една от клаузите на договора за приятелство и добросъседство. А само Гоце Делчев ли е проблемната точка? Разбира за всичко друго ли се събра? Разбира се, че не е само Гоце Делчев. Веднага какво трябва друго? Да кажа, че ние не сме завършили още работата по средновековието, казвам го така най-общо за зрителите, което е отразено в съответно учебниците от двете страни. А вече минаха 2 години, ще станат сега, т.е. те се навършиха, въпреки огромната пауза и с нея. Да. Така че дори там не сме завършили работата. Дори там, в тая материя, ние срещаме едно нежелание да се върви към един сериозен, критичен анализ на интерпретацията на миналото и да видим едни обещаващи решения, които да бъдат предложени през съответното Министерство на образованието за известна промяна и в учебниците. Тоест, те не приемат дори за учебниците вашите бележки. Има ли коментар поне по тях? Почти не ги приемат. Много рядко се приема бележка и много често аргументите са слаби от научна гледна точка. Но професор Димитров, като си говорим за история, тук не става ли дума за четене на едни и същи исторически извори? Все пак, как е възможно да има такова разминаване и тълкуване на историята? Ами има, разбира се, че има и точно тук е един от големите проблеми. Когато нашите колеги с характерната за съвременния език в съседната ни страна, нали, чуждица перцепция, което не е научен термин, това означава възприятие, те твърдат, че трябвало да бъдат равнопоставени двете възприятия за Гоце Делчев и трябва да ги отразим в един общ текст до двете министерства.
но двата министри на двете правителства, по-точно. Това, разбира се, от научна гледна точка въобще не е сериозно. Защо? Защото не може да има две равнопоставени гледни точки. Има една истина. До нея трябва да се достигне. За това трябва да се направят съответните усилия. Този подход превръща комисията в регистратор на състояние на историографията в едната или другата страна, което е абсурдно. Това въобще не е работа на тази комисия. То не е предвидено дори по договора да бъде така. Защото в договора ясно е казано, че общата история трябва да се направи съответния анализ за интерпретацията на базата на основните исторически научни принципи. Добре, самия Гоце Делчев. Нека да го конкретно да кажем, защото имате тази експертиза и изобщо вероятно го обсъждате това и в комисиите. Той за какъв се е имал? За македонец или за българин? Ама вижте, всичко това е много ясно казано при това от самия Гоце Делчев, от десетки документи и от всички външни наблюдатели на събитията, които се случват в тази част, нали, на Балканския полуостров и борбата срещу Османската империя. За всички е ясно, че Гоце Делчев е българин. Не е ясно единствено за нашите колеги. Защо ми е толкова важно тогава да твърдят обратното? Това е изграждане на национално самочувствие или е на общност на народ? Ами това е елемент от представата за формирането на македонската нация. Шеговито мога да кажа, че в македонски учебници може да се прочете, че македонската нация е формирана през античността, нали, което е забавно. Ето съвсем наскоро моя колега, съпредседателят на комисията, заяви, че процесът на формиране на нацията започна от средата на 19 век, което се разминава тотално с фактите от това историческо време. И за това, за тях, Гоце Делчев всъщност представлява едва ли не стожер на тази новоформираща се македонска нация. Точно от тук те не желаят да направят дори крачка не назад, а крачка към историческия сериозен анализ и към историческата истина. Добре, ние очакваме това следващо заседание. Надяваме се, това се случи скоро. Ако имаме само една минутка, бих казал, че много е интересен този подход и в сферата на историческата наука и на политическо ниво, според който се твърди, че държавата се променя, без да променя нищо. Един интересен символ за това е, ако се разходите в центъра на град Скопие. Там образът на града е променен, за съжаление не за добро, нали, да, с тези статуи архитектурни намеси, но виждаме, че там са изградени паметници точно на хора, с които реално съвременната македонска държава почти няма нищо общо. Благодаря ви много за този коментар в нашото студио. Надявам се, че все пак и натам ще има някакво развитие, за да може наистина най-накрая тази тема от общата ни история, изобщо взаимоотношението между двете държави, най-накрая да намери своето решение. Благодаря ви. Аз благодаря за вниманието. В следващите минути, знаете, ще се прехвърлим в студио 5 на БНТ, защото там ни очакват вече Мария и Стефан и ще разберем какво са ни подготвили днес те в 100% будни. А това не е нито Мария, нито Стефан. Здравей, Хриси, добро утро. Добро утро. Разбира се, че не сме ние двамата. Това е един помощен реквизит, с който ще си служим в следващите минути, защото и за него ще стане въпрос. Аз пък така от него просто извадих най-ценното, разбира се, което мога да извади от себе си, сърцето му, което... Мисля да ти го подари. Мисля да ти го подаря. Заповядай. Днес ще си говорим за сърцето малко по-късно в предаването. В началото ще разберем подробности за първото в България хибридно благотворително събитие. Експертът Надя Петрова ще бъде при нас. Тя пък ще ни разкаже за позволените и забранени напитки по време на периодичното гладуване. Да, ще научим и какви грижи да полагаме за сърцето си. Всъщност, както и за последните иновации в сърдечните операции. А пък в страстите звезди Лути Бачваров и Павел Владимиров ще дегустират елитни ликьори. Еми, това е от нас. В 9:05 започваме. От сърце благодаря. Никой не ми е подарявал сърце до момента, но пък жеста си струва. Останете с 100% будни. Сега новините в 9 с Румен Йовчев. Аз ще ви очаквам отново утре, точно в 6. Хубав ден!